Приказки от познатото пространство. Лари Ниван. Въведение. Моята Вселена и добре дошли в нея. Преди 12 години започнах да пиша. Преди няколко години започнах да продавам това, което съм написал. Преди 11 години започнах една бъдеща история историята на познатото пространство. Известните космически серии сега обхващат хиляда години бъдеща история с данни за условията до милиард и половина години в миналото. Повечето от историите се развиват или в човешкото пространство, колонизираните от човека светове и пространството между тях балон 60 светлинни години от времето на Луис Вус или в познатото пространство много по големият балон от пространство, изследван от кораби, построени от хора но контролиран от други видове но изследователските ръце достигат 200 светлинни години нагоре по галактическия север. И 33 000 светлинни години до галактическото ядро. Поредицата вече включва 4 романа Светът на Птав, Протектор, Дар от Земята, Пръстеновиден свят плюс историите в колекцията Неутронна звезда плюс книгата, която е в ръцете ви плюс още един който ще бъде публикуван през февруари 1976 година, за да се нарече Дългата река на Гил Хамилтън. Бъдещите истории са склонни да бъдат хаотични. Те израстват от обща основа, от отделни истории с общи предположения. Но всяка история трябва, за да бъде справедлива към читателите, да стои сама по себе си. Бъдещата история, хроникирана в известната космическа поредица, е толкова хаотична, колкото и истинската история. Дори стиловете в тези истории се различават, защото уменията ми за писане са се развили в продължение на 11 години в реално време. Но това е книгата с чершафите. Разказите, публикувани тук, са в хронологичен ред. За да обясня какво се случва между и около отделните романи и разкази, съм разпръснал допълнителни бележки между тях в един регион, малък в галактически мащаб, но огромен в човешкия опит. Няколко общи бележки са в ред тук. Едно. Приказките за ръката на Гил липсват. Тази книга стана толкова голяма, че трябваше да отрежем тези три научно-фантастични детективски истории на стойност 60 000 думи, за да направим място. Кариерата на Джилс достига връхната си точка около 2121 година между света на Птавс и Протектора. Ще публикуваме тези истории в един том по някое време следващата година. Две, аз се отклоних включително най-студеното място и око на октопод те. Бяха моите продажби на първи и шести етаж, съответно. И те не са толкова добри. Освен това, най-студеното място е устаряло преди да стигне до печат. Но тези две истории са част от тъканта на поредицата, така че аз ги включих. Три може да почувствате, че самият Марс се променя, докато четете книгата. Прав си! Окото на октопода е поставено на Марс преди Маринар. Снимки на кратерите на Марс предизвикаха как умират героите някъде. По-късно статия в Аналоко оформи. Нов изглед на планетата в дъното на дубка, ако космическите сонди продължават да препроектират нашите планети. Какво можем да направим, освен да пишем нови истории? Четири бях болезнено изкушен да пренапиша някои от по-старите, по-тромави истории. Но откъде да знам къде да спра? Тогава щяхте да четете актуализирани истории с променени факти. Предположих, че не преследваш това. Надявам се да съм прав. Пет историите за познатия космически куп около пет епохи. На първо място е близкото бъдеще, изследването на междупланетното пространство през следващия четвърт век. Това е ерата на Лукас Гарнер и Гил, ръката Хамилтън, 2106-2125 С.Л. Междупланетната цивилизация е разхлабила връзките си с Земята, придобила е свой собствен характер. Проучват се и се установяват други звездни системи проблемът с органната банка е в най-лошото си социологическо състояние на Земята. Съществуването на нечовешки разум се е превърнало в натрапчив план. Човечеството трябва да се приспособи. Има междинна ера, центрирана около 2340 година С.Л. В Слънчевата система това е период на мир и просперитет. В колониите светове, като платото, времената са турбулентни на ръба на Слънчевата система, създание, което някога е било от Джак Бренан, води самотна война. Ерата на мира започва с фините намеси на Бренан чудовището, виж защитник. Тя завършва с контакт с империята Кзинти. Четвъртият период, след войните между Манкзин, обхваща част от 26 век от НАЕ. Това е време на лесен туризъм и междувидова търговия, в която човешкият вид нито управлява, нито е управляван заселени са нови планети, някои от които са изтръгнати от империята Кзинти по време на войните. Петият период прилича на четвъртия. Малко се е променило за 200 години, поне на повърхността. Пласкащият двигател замени по-малко ефективните термоядрени двигатели. Нов вид се присъедини към общността на световете. Но има една фундаментална промяна. Генът на Тила Браун, крайната психическа сила, се разпространява в човечеството. Тила са отгледани за късмет. Фундаментална промяна в човешката природа. А Тила са това. Прави живота труден за писателя. Периодът след пръстеновидния свят може да е приятен за живеене, но е кратък от интересни бедствия. От този период е оцеляла само една история. Безопасна на всяка скорост един вид реклама. Няма да има други. Има нещо за бъдещите истории и по-специално за познатото пространство, което достига до хората. Те започват да се притесняват за фактите, математиката, хронологията. Те изработват сложни диаграми или програмират компютрите си за близки орбити около точкови маси. Те ми изпращат карти на човешкото, кзинти и гдатлино пространство, динамични анализи на пръстеновидния свят, сюжетни линии от 10 000 думи за романа, които ще го опаковат в пакет и трактати за проблема с грога. На всички, които по този начин ме забавляваха и погалиха егото ми, благодаря. Благодарим на Тим Кайгър за помощта му при съставянето на библиографията и на Спайк Макфи и Джери Боеджиан за помощта им с времевата линия. Те принадлежат към горната група и ми спестиха много изследвания. Лари Ниван Лос Анджелис, Калифорния Януари 1975 Най-студеното място В най-студеното място в Слънчевата система се поколебах за момент извън кораба. Беше твърде тъмно. Борех се с желанието да остана близо до кораба, до удобната тромава маса от топъл метал, който държеше топлата ярка земя вътре в него. Виждаш ли нещо? Попита. Ерик. Не разбира се, че не. И без това тук е много горещо, заради топлинната радиация от кораба. Помниш ли как се разпръснаха от сондата? Да. Искаш ли да ти държа ръката? Върви. Въздъхнах и тръгнах, като тежкият колектор леко подскачаше на рамото ми. И аз отскочих. Шиповете на бутушите ми ме предпазваха от хлъзгане. Изкачих се по широкия плитък кратер, който корабът беше създал чрез изпаряване на слоестия въздух, чак до нивото на водния лед. Скали се издигаха около мен, маси от замръзнал газ с гладки, заоблени ръбове. Те блестяха меко бяло там, където светлината от моя фар ги докосваше. Всичко беше черно като вечността. Блестящи звезди блестяха над меките канари, но светлината не правеше впечатление на черната земя. Корабът стана по-малък и по-тъмен и изчезна. Трябваше да има живот тук. Никой дори не се опита да отгадне какво би могло да бъде. Преди две години сондата Месенджер 6 навлезе в близка орбита около планетата и се приземи тук, отчасти за да разбере дали капачката от замръзнали газове може да е запалима. В зрителното поле на камерата, по време на кацането, неща като сенки се извиваха през снега и извън светлината, хвърлена от сондата. Филмите го показаха прекрасно. Естествено, някои мъдреци предположили, че те са само сенки. Гледал съм филмите. Знаех по-добре. Имаше живот. Нещо живо, което мразеше светлината. Нещо в тъмното. Нещо огромно. Ерик, там ли си? Къде ще отида? Той ме подигра. Е, казах аз, ако гледах всяка дума, която казвах, никога нямаше да кажа нищо въпреки. Всичко бях нетактичен. Ерик е имал лош инцидент веднъж, много лош. Няма да отиде никъде, освен ако корабът не тръгне с него. Докоснете, каза Ерик. Получавате ли много топлина от костюма си? Много малко всъщност. Замръзналият въздух дори не се стопи под натиска на бутушите ми. Те могат да избягват дори това малко. Или се страхуват от светлината ти, той знаеше, че не съм видял нищо. Гледаше през буайор в горната част на шлема ми. Добре, ще изкача планината и ще я спръза малко. Замахнах с глава, за да види могилата, която имах предвид, и започнах. Беше добро упражнение и нямаше напрежение в ниската гравитация. Можех да скоча почти толкова високо, колкото на луната. Без да се страхувам, че някой скален ръб ще ми скъса костюма. Всичко беше затрупано с сняг, с вакуум между люспите. Въображението ми започна да работи отново, когато стигнах до върха. Навсякъде беше черно. Светът беше черен от студ. Изгасих лампата и светът изчезна. Натиснах спусъка от страни на шлема си и шлемът ми сложи стъблото на една тръба в устата ми. Подновителят засмукваше въздух и пушеше по край брадичката ми в днешно време правят прекрасни костюми. Седях и пушех, чаках, треперех от знанието за студа. Накрая осъзнах, че се потя. Костюмът беше почти твърде добре изолиран. Нашата секция за ионен двигател дойде на хоризонта, блестяща звезда, движеща се много бързо и изчезна, когато се удари в сянката на планетите. Времето минаваше. Зарядът в тръбата ми изгоря и го изхвърлих. Опитайте светлината, каза Ерик. Станах и вдигнах фаровете. Светлината се разпростря на около миля. Бял приказен пейзаж оживя, зимна страна на чудесата, удвоена в пикове. Направих бавен пирует, гледах, гледах и го видях. Дори толкова близо изглеждаше като сянка. Също така изглеждаше като много плоска, чудовищно голяма амеба или като басейн с масло, преминаващ през следа. Нагоре се затича. Бавно и мъчително се изкачваше по азотната планина, опитвайки се отчаяно да избяга от изгарящата светлина на лампата ми. Колекционерът Ерик настоя. Вдигнах колектора над главата си и го насочих като телескоп към бягащата енигма, така че Ерик да може да го намери в колекторите. Колекторът изплю огън в двата края и подскочи нагоре-надолу. Ерик го контролираше. След известно време се запитах, трябва ли да се върна. Със сигурност не. Стой там. Не мога да върна колекционера на кораба. Ще трябва да почакаш и да го вземеш със себе си. Сянката на басейна се плъзна по ръба на хълма. Пламъкът на колекторската ракета тръгна след нея, летейки високо, ставайки все по-малък. Падна под хребета. Малко по-късно чух Ерик да мърмори. Разбрах яркият. Пламък се появи отново, издигайки се бързо, после се извика мен когато нещото кръжеше близо до мен на две странични ракети, аз го хванах за опашката и го занесох в къщи. Не, няма проблем, каза Ерик. Просто използвах лопатката, за да отрежа парче от фланга му, ако така мога да говоря. Имам около 10 кубични сантиметра странна плът. Добре, казах аз, носейки внимателно колектора в едната си ръка, се качих на крака за кацане до въздушния шлюз. Ерик ме пусна. Свалих си глазурния костюм на благословената изкуствена светлина на деня на корабите. Добре, каза Ерик. Занеси го в лабораторията. И не го пипай. Ерик може да бъде адски досаден герой. Имам мозък, изръмжах, дори и да не можеш да го видиш както. И аз настъпи звънтящо мълчание, докато всеки от нас се опитваше да измисли извинение. Ерик дойде пръв. Съжалявам, каза той аз също занесох колектора в лабораторията на Каруца. Той ме напътстваше, когато отидох там. Поставете целия пакет в този отвор. Първо челюстите. Не, не го затваряй още. Завъртете го, докато линиите съвпаднат с линиите на колектора. Добре. Натисни го малко. Сега затвори вратата. Добре, Хаои. аз поемам оттам. Зад малката врата се чуваха звуци трябва да изчакаме, докато лабораториите се охладят достатъчно. Вземи си кафе, казва Ерик. По-добре да проверя поддръжката. Добре, добре. Намажи ми протезата. Протезни помощни средства. Това беше горещо. Сам си го измислих. Натиснах бутона за кафе, така че да е готов, когато свърша, след което отворих голямата врата в предната стена на кабината. Ерик много приличаше на електрическа мрежа, с изключение на сивата маса на върха, която беше мозъкът му. Във всички посоки от гръбначния му мозък и мозъка, свързани с стените на сложно оформения стъклен и мек пластмасов съд, в който се помещава, нервите на Ерик се протягат, за да овладеят кораба. Инструментите, които владееха Ерик. Но той беше чувствителен да го постави по този начин, бяха разположени от двете страни на килера. Кръвната помпа изпомпваше ритмично, 70 удара в минута. Как изглеждам? попита Ерик. Красиво. Лъскателство ли търсиш? Задник. Жив ли съм още? Инструментите мислят така, но по-добре да намаля температурата на течността. Направих го. Откакто се приземихме, имахме тенденция да поддържаме температурите твърде високи. Всичко останало изглежда наред освен че резервуарът ти за храна намалява, е, това ще продължи пътуването. Да, извинете ме. Ерик, кафетата са готови, отидох. И го взех. Единственото нещо, за което наистина се тревожа, е неговият черен дроп твърде. Сложно е. Може да се разпадне твърде лесно. Ако спре да произвежда кръв на захар, Ерик ще е мъртъв. Ако Ерик умре, и аз умирам, защото Ерик е корабът. Ако умра, Ерик ще умре. Луд, защото няма да може да заспи, освен ако не му сложа протезата. Допивах си кафето, когато Ерик изкрещя. Хей! Какво не е наред? Готов. Съм да бягам във всяка посока. Това е само Хели. Той беше очуден и възмутен. Отпуснах се. Сега разбирам, Хаои. Това са всичките ни чудовища. Ятки. Хели втори, свръх флуидът, който тече нагоре. Ядките се отвоиха. Задръж всичко, Ерик. Не изхвърляйте пробите си. Проверете за замърсители. За какво? Замърсители. Тялото ми е водороден оксид с замърсители. Ако замърсителите в Хелия са достатъчно сложни, може да е жив. Има много други вещества, каза Ерик, но не мога да ги анализирам достатъчно добре. Трябва да побързаме с това, докато фризерите ни го охлаждат. Станах. Да се махна веднага. Да, предполагам. Бихме могли да използваме друга проба, но е също толкова вероятно да чакаме тук, докато тази се влуши. Добре, сега съм вързан. Ерик? Да. Излитаме след 15 минути. Трябва да изчакаме ионния двигател. Можеш да станеш? Не, ще почакам. Ерик? Надявам се да не е жив. По-скоро беше Хели и втори, който действаше както трябва. Защо? Не искаш ли да си известен като мен? О, разбира се, но мразя да мисля за живота там. Прекалено е извънземно. Твърде студено. Дори на Плутон не може да се направи живот от Хели и Втори, може да е мигрант, който се движи, за да остане от нощната страна на полумесеца преди зазоряване. Денят на Плутос е достатъчно дълъг за това. Прав си, не става по-студено дори между звездите. За щастие няма много въображение. 20 минути по-късно потеглихме. Под всички нас беше мрак, и само Ерик, закачен за радара, можеше да види как леденият купол се свива, докато не се види всичко огромната слоеста ледена шапка, която покрива най-студеното място в Слънчевата система, където полунощ пресича екватора на черния гръб на Меркурий. Това първата ми история стана остаряла преди да бъде отпечатана. Меркурий има атмосфера и се върти веднъж на всеки две години. Продължението, което последва, се представи малко по-добре. Ел, не. Безветрени фада. Безветрени фада. Усещах топлината да се носи навън. В кабината беше светло, сухо и хладно, почти прекалено хладно, като модерна офис сграда в разгара на лятото. Отвъд двата малки прозореца беше толкова черно, колкото някога е било в слънчевата система и достатъчно горещо, за да разтопи лово при налягане, еквивалентно на 300 фута под океана. Ето е рибата, казах аз, само за да разчупя монотонността. Как се готви? Не мога да кажа. Изглежда оставя следа от трухи. Пържени. Представи си, Ерик. Пържена медуза, Ерик. Въздъхна шумно. Трябва ли? Трябва. Единственият начин да видиш нещо стойностно в тази тази. Супа. Мъгла. Кипящ кленов сироп. Изгарящо черно спокойствие. Точно така. Някой измисли тази фраза, когато бях дете, точно след новината за сондата Маринър II. Вечно изпепеляващо черно спокойствие, горещо като пещ, под атмосфера, достатъчно дебела, за да попречи на всякаква светлина или полах на вятър да достигне повърхността. Треперех. Каква е външната температура сега? По-добре да не знаеш. Винаги си имал прекалено много въображение, Хао и... Ще се справя, докторе, 612 градуса, не издържам, докторе. Това беше Венера, планетата на любовта, любима на писателите на научна фантастика от преди три десетилетия. Нашият кораб висеше под водородния резервуар на Земята до Венера, на 20 мили нагоре и почти неподвижен в сиропирания въздух. Резервуарът, почти празен сега, стана отличен дирижавал. Ще ни държи във въздуха, докато вътрешното налягане съвпада с външното. Това е работа на Ерик да регулира налягането на резервуарите чрез регулиране на температурата на водородния газ. Бяхме събрали проби от въздуха след всеки 10 мили спускане от 300 мили надолу и температурни показания за по-кратки интервали и бяхме изпуснали малката сонда. Данните, които получихме от повърхността, просто потвърдиха в детайли предишните ни познания за най-горещия свят в Слънчевата система. Температурата току-що се повиши до 6.13 каза Ерик. Виж, свършили са спирката. За момента. Добре, затегнете коланите. Излитаме. О, хубав ден. Започнах. Да разплитам лентата на катастрофата над дивана ми. Направихме всичко, за което дойдохме. Не сме ли? Споря ли? Виж, вързан съм. Да. Знаех защо не искаше да си тръгне. И аз го усетих. Уед прекара 4 месеца, стигайки до Венера, за да прекара седмица около нея и по-малко от два дни в горната атмосфера. И това изглеждаше ужасна загуба на време. Но се забави. Какъв е проблемът, Ерик? По-добре да не знаеш. Той го мислеше. Гласът му беше механичен, нечовешки монотонно. Той не полагаше допълнителни усилия, за да извлече човешко изражение от своя протезен вокален апарат. Само силен шок би го засегнал по този начин. Мога да го понеса казах аз. Добре, не усещам нищо в управлението на ръмджета. Имам чувството, че току-що са ми сложили спинална опойка, студът в хижата се стовари върху мен. Вижте дали можете да изпратите моторни импулси по другия начин. Можеш да управляваш овните с предположение и надежда, дори ако не можеш да ги усетиш. Добре, една. Секунда по-късно. Не са. Нищо не се случва. Добро мислене, Опитах се да измисля нещо, което да кажа, докато се отвързвах от дивана. Това, което излезе, беше. Беше удоволствие да те познавам, Ерик. Харесваше ми да съм част от отбора и все още е така. Ще се разплачеш по-късно. Точно сега започнете да проверявате моите прикачени файлове. Внимателно. Преглътнах коментарите си и отидох да отворя вратата за достъп в предната стена на кабините. Подът се поклащаше толкова нежно под краката ми. Отвъд двуметровата квадратна врата беше Ерик. Централната нервна система на Ерик, с мозък кацнал на върха, и гръбначния мозък, на вид в хлабава спирала, за да се побере по-компактно в прозрачния стъклопластов корпус. Стотици жици от целия кораб водеха до стъклените стени, където се свързваха с избрани нерви които се разпространяваха като електрическа мрежа от централната намотка от нервна тъкан и масна защитна мембрана. Космосът не оставя сакати и не наричай Ерик сакат, защото това не му харесва. В известен смисъл, той е идеалният космонавт. Неговата животоподдържаща система тежи само половината от моята и заема една 12-та стая. Но другите му протези заемат по-голямата част от кораба. Рамджетите бяха закачени в последната двойка нервни стволове, нервите, които някога движеха краката му, и десетки пофини нерви в тези стволове усещаха и регулираха подаването на гориво, температурата на овена, диференциалното ускорение, разширението на смукателната апертура и искровия импулс. Тези връзки бяха непокътнати. Провери ги по четири различни начина, без да намеря и най-малката причина, поради която не би трябвало да работят. Тествайте другите, каза Ерик. Трябваха ми два часа, за да проверя всяка нервна връзка. Всички бяха солидни. Помпата на кръвта течеше, а течността беше достатъчно богата, което уби идеята, че оперните нерви може да са заспали от липса на хранителни вещества или кислород. Тъй като лабораторията е една от неговите протези, позволих на Ерик да анализира собствената си кръвна захар, надявайки се, че черният дроб се е объркал и произвежда някаква друга форма на захар. Заключенията бяха ужасяващи. Нищо му нямаше на Ерик в кабината. Ерик, ти си по-здрав от мен, мога да кажа. Изглеждаше притеснен, синко, и не те виня. Сега ще трябва да излезеш навън, знам, да изровим костюма. Беше в шкафа за спешни инструменти, костюм на Венера, който никога не е трябвало да се използва. Наса го е проектирала за използване на земята на Венера. Тогава те отказаха да одобрят кораба под 20 мили, докато не узнаят повече за планетата. Костюмът е сегментирана броня. Бях гледал как се тества в котията с топлина и налягане в калтех и знаех, че ставите спират да се движат след 5 часа и няма да започнат отново, докато не се охладят. Сега отворих шкафчето и издърпах костюма за раменете и го държах пред себе си. Сякаш гледаше назад. Все още ли не чувстваш нищо в рамджетите? Нито миг. Започнах да обличам костюма парче по парче, като средновековна броня. После се сетих за нещо друго. Бяха на 20 мили нагоре. Ще ме помолиш ли да балансирам корпуса? Не, не бих се сетил за това. Просто трябва да слезем. Асансьорът от резервуара на дирижабала трябваше да е постоянен до излитането. Когато дойде времето, Ерик можеше да получи допълнително повдигане, като нагрее водорода до по-високо налягане, след което щупи клапан, за да освободи излишъка. Разбира се, той трябва да бъде много внимателен, че налягането в резервуара е по-високо, или ще получим венериански въздух, който ще влезе и корабът ще падне, вместо да се издигне. Естествено, това би било катастрофално. Ерик понижи температурата на резервуара, щупи клапата и слязохме. Разбира се, че има уловка, каза Ерик. Знам. Корабът издържа на натиска 20 мили нагоре. На нивото на земята ще бъде 6 пъти повече. Знам. Паднахме бързо, като кабината се наклони напред от влаченето на опашните ни фиби. Температурата постепенно се повишава. Налягането се повиши бързо. Седях до прозореца и не виждах нищо, нищо освен черно, но въпреки това седях там и чаках прозорецът да се счупи. Наса отказа да одобри кораба под 20 мили. Ерик каза: Танковете на дирижабала са добре, мисля, че и корабът е добре, но дали кабината ще издържи, нямаше да знам. 10 мили, 500 мили над нас, недосегаем, беше атомният ионен двигател, който трябваше да ни отведе от дома. Не можем да стигнем до него само с химическа ракета. Ракетата е била използвана, след като въздухът е станал твърде разреден за рамджетите. 4 мили. Трябва да щупя клапата отново. Корабът падна. Мога да видя земята, каза Ерик. Не можех. Ерик ме хвана да се напрягам и каза. Забрави. Използвам дълбоко инфрачервена светлина и не получавам подробности. Никакви огромни, мъгливи блата са странни, ужасяващи чудовища и човекоядни растения всичко, което виждам, е гореща, гола мръсотия, но бяхме почти на земята и нямаше пукнатини в стената на кабината. Мускулите на шията и раменете ми се отпуснаха. Обърнах се от прозореца. Минаха часове, докато падахме през отровния, сгъстяващ се въздух. Вече носех по-голямата част от костюма си. Сега си завих каската и три пръста. Свали оръжието, каза Ерик. Направих го. Блъснахме се внимателно. Корабът се наклони малко, поклати се и отново се блъсна. И отново, стракащи зъби и бронираното ми тяло, което се търкаля срещу лентата на катастрофата. По дяволите, израмжа Ерик. Чух съскането отгоре. Ерик каза, не знам колко добре да се върна, нито пък аз корабът се блъсна силно и остана долу, а аз станах и отидох до въздушния шлюз. Успех, каза Ерик. Не стой навън твърде дълго, махнах с ръка на кабинната му камера. Външната температура беше 730. Външната врата се отвори. Хладилното ми отделение започна да се оплаква. С празна кофа във всяка ръка и с фенерчето си, което си проправяше път през черния мрак, излязох на дясното крило. Костюмът ми изкърца и се настани под натиска, а аз застанах на крилото и зачаках да спре. Беше почти като да си под вода. Фарът ми излезе достатъчно дебел, за да бъде солиден, прониквайки на не повече от 100 фута. Въздухът не може да е бил толкова непрозрачен, без значение колко плътен е бил. Трябва да е било пълно с прах или малки капчици от някаква течност. Крилото бягаше назад, като дъска да за бягане с остриета, разширявайки се към опашката, докато се разпространи в опашка. Двете опашки се срещнаха зад фюзелажа. На върха на опашката имаше овен, голям скулптурен цилиндър с атомен двигател вътре. Нямаше да е горещо, защото все още не беше използвано, но все пак имах брояч. Завързах въже за крилото и се свлякох на земята. Докато бяхме тук, земята се оказа суха, червеникава пръст, рунлива и толкова пореста, че беше почти пореста. Лава гравирана с химикали. Почти всичко би било корозивно при това налягане и температура. Взех една кофа от повърхността и друга под първата след това се изкачих по линията и оставих кофите на крилото. Крилото беше ужасно хлъзгаво. Трябваше да нося магнитни сандали, за да остана. Вървях нагоре и назад по 200 метровата дължина на кораба, правейки случайна проверка. Нито крилото, нито фюзелажът показват щети. Защо не? Ако метеор или нещо друго е прекъснало контакта на Ерик с сензорите му в овните, би трябвало да има доказателство за пробив на повърхността изведнъж осъзнах, че има альтернатива. Това беше твърде неясно подозрение, за да се изрази с думи. А аз все още трябваше да завърша проверката. Щеше да е много трудно да кажа на Ерик, ако бях прав. Четири инспекционни панела бяха поставени в крилото, добре защитени от топлината при повторно навлизане. Единият беше по средата на фюзелажа, под долния ръб на резервуара на дирижабала, който беше оформен към фюзелажа по такъв начин, че отпред корабът изглеждаше като делфин. Още две бяха в задния край на опашната перка, а четвъртата беше в самия овен. Всички отворени, с задвижвана отвертка на вдлъбнати винтове, на кръстовища на електрическата система на корабите. Нямаше нищо нередно под панелите. Чрез създаване и прекъсване на контакти и получаване на Ерик реакции, Открих, че усещането му завършва някъде между втория и третия инспекционен панел. Същото се случи и в лявото крило. Няма външни повреди, няма проблеми на кръстовищата. Изкачих се обратно на земята и вървях бавно под дължината на всяко крило, като фарът ми се наклони нагоре. Няма щети отдолу. Събрах си кофите и се върнах вътре. Кокъл ли да избера? Ерик беше озадачен. Не е ли това странно време за започване на спор? Запази го за пространство. Имаме 4 месеца без да правим нищо друго. Това не може да чака. Първо, забеляза ли нещо, което аз не забелязах? Той е наблюдавал всичко, което видях и направих през вояра в шлема ми. Не, аз се развиках. Добре, сега чуй това. Прекъсването на веригите ви не е вътре, защото получавате усещане до контролните панели на второто крило. Не е навън, защото няма следи от повреди. Дори петна от корозия. Това оставя само едно място за недостатък. Продължавай. Имаме и загадката защо си парализиран и в двата овена. Защо и двете трябва да се объркат едновременно? Има само едно място в кораба, където веригите се свързват. Какво? О, да, разбирам. Те се присъединяват чрез мен. Сега нека приемем за момент, че ти си парчето с недостатъка в него. Ти не си машина, Ерик. Ако нещо не е наред с теб, не е медицинско. Това беше първото нещо, което покрихме. Но може да е психологическо. Хубаво е да знам, че мислиш, че съм човек. Значи съм сложил камера, така ли? Леко. Мисля, че имате случай на това, което се нарича задействаща анестезия. Войник, който убива твърде често, понякога открива, че десният му показалец или дори цялата му ръка са изтръпнали, сякаш вече не са част от него. Коментарът ти, че не си машина е важен, Ерик. Мисля, че това е целият проблем. Никога не си вярвал, че част от кораба е част от теб. Това е умно, защото е вярно. Всеки път, когато корабът е преработен, получавате нов набор от части. И си право да се избегне мислене на промяна на модела като серия от ампутации. Репетирах тази реч, опитвайки се да го кажа така, че Ерик да няма друг избор. Освен да ми повярва. Сега знам, че трябва да е звучало фалшиво, но сега отиде твърде далеч. Подсъзнателно сте спрели да вярвате, че овните могат да се чувстват като част от вас, за което са предназначени. Значи си убедил себе си, че не чувстваш нищо. След като речта ми беше готова и нямаше какво да кажа, спрях да говоря и зачаках експлозията. Има смисъл, каза Ерик. Бях поразен. Съгласен ли си? Не съм казал това. Имаш елегантна теория, но искам време да помисля. Какво да правим, ако е вярно. Защо? Не знам. Ще трябва да се излекуваш. Добре, ето моята идея. Предполагам, че сте измислили тази теория, за да се освободите от отговорността да ни върнете живи от дома. Това поставя целия проблем в скута ми, метафорично казано. О, за млъкни! Не съм казал, че грешиш. Това би било аргумент на Адхоминем. Трябва ни време да помислим. Беше изгасено осветлението 4 часа по-късно, преди Ерик да се върне към темата. Хауи, направи ми услуга. Да предположим за известно време, че нещо механично причинява всичките ни проблеми. Предполагам, че е психосоматично. Изглежда разумно. Това е разумно. Какво можеш да направиш, ако съм психосоматичен? Какво мога да направя, ако е механично? Не мога да обикалям и да се оглеждам. По-добре да се придържаме към това, което знаем. Това е сделка, изключих го за през нощта и си легнах. Но не за да спя. С загасени светлини беше точно като навън. Включи ги отново. Няма да събуди Ерик. Ерик никога не спи нормално, тъй като в кръвта му не се натрупват отрови от умора и той полудява от това, че е буден през цялото време, ако няма руска плоча за индуктор на съня близо до кората си. Корабът може да се спука без да събуди Ерик, когато индукторите му за сън се включат. Но се чувства глупаво да се страхувам от тъмното. Докато тъмнината оставаше навън, всичко беше наред. Но нямаше да остане там. Беше нахлуло в ума на партньора ми. Тъй като химичните му проверки го предпазват от химически лудости, като шизофрения, Уед приема, че той е трайно нормален. Но как може някакво протезно устройство да го предпази от собственото му въображение, от собствения му погрешен здрав разум? Не можах да спазя оговорката си. Знаех, че съм прав, но какво можех да направя? Ретроспекцията е чудесна. Можех да видя точно каква беше грешката ни, Ерик, моята и стотиците мъже, които бяха изградили животоподръжката му след катастрофата. Тогава от Ерик не беше останало нищо. Освен непокътнатата централна нервна система и никакви жлези, освен хипофизата. Добре регулирайте състава на кръвта му, казаха те. И адът винаги ще бъде хладен, спокоен и събран. Без паника от страна на Ерик. Познавам едно момиче, чийто баща е претърпял инцидент, когато е бил на 45. Беше с брат си, чичото на момичетата на риболов. Били са мъртво пияни, когато са тръгнали за вкъщи и човекът е яздил на капака, докато брат му е карал. Тогава братът внезапно спрял. Нашият герой остави две важни жлези на орнамента на капака. Единствената промяна в сексуалния му живот беше, че жена му спря да се тревожи за късната бременност. Навиците му са развити. Ерик не се нуждае от надбъбречни жлези, за да се страхува от смъртта. Емоционалните му модели бяха фиксирани много преди деня, в който се опита да приземи лунен кораб без радар. Той се възползва от всяко извинение, за да повярва, че съм оправил каквото и да е било срам връзките. Но той разчиташе на мен да го направя. Атмосферата се бе загнездила в прозорците. Не исках, протегнах се да докосна кварца с върховете на пръстите си. Не усещах напрежението. Но то беше там, неумолимо като прилив, разбиващ скала в песачинки. Колко дълго кабината ще го задържи, ако някаква щупена част ни държеше тук. Как бих могъл да пропусна да я намеря? Може би не е оставил счупване на повърхността на нито едно крило. Но как? Това беше ъгълът. Две цигари по-късно станах, за да взема кофи за проби. Те бяха празни, извънземната мръсотия беше прибрана на сигурно място. Напълних ги с вода и ги сложих в охладителя, нагласих охладителя за 40 абсолютни. След това изгасих лампите и си легнах сутринта беше по черно от дробовете на пушач. Това, от което Венера наистина се нуждае, реших, философствайки на гърба си, е да загуби 99% от въздуха си. Това би дало малко повече от половината въздух от Земята, което би намалило парниковия ефект достатъчно, за да направи температурата годна за живеене. Намалете гравитацията на Венера до почти нула за няколко седмици и работата ще се свърши сама. Цялата проклета Вселена чака да открием антигравитацията. Добро утро, каза Ерик. Измисли ли нещо? Да, измъкнах. Се от леглото. Не ме занимавайте с въпроси. Ще ти обясня всичко в движение. Няма закуска. Все още не. Пърче по парче, облякох костюма си, точно като един от джентълмените от крал Артур. И отидох за кофите, едва след като гънтлет бяха сложени. Ледът в студената част беше в мразовития квартал на абсолютната нула. Това са две кофи с обикновен лед, казах аз, като ги държах. Сега ме пусни. Трябва да те държа тук, докато говориш, каза Ерик. Но вратите се отвориха и аз излязох на крилото. Започнах да говоря, докато отвивах десния панел номер две. Ерик помисли малко за тестовете, които правят на пилотиран кораб, преди да пуснат човек да влезе в системата. Те тестват всяка част по-отделно и заедно с други части. И все пак, ако нещо не работи или е повредено или не е тествано правилно. Нали? Разумно той не раздаваше нищо. Нищо не е причинило щети. Не само, че няма пробив в кожата на кораба, но и не е случайно, че и двата овна са се побъркали по едно и също време. Значи нещо не е било тествано правилно, махнах панела. В кофите ледът леко кипеше, където докосваше повърхностите на стъклените кофи. Сините ледени торти се бяха напукали под собственото си вътрешно налягане. Хвърлих една кофа в лабиринта от кабели, контакти и релета, и ледът се разби, давайки ми място да затворя панела. С нощи се сетих за нещо, което не е било тествано. Всяка част от кораба трябва да е била в топлинната и налягането котия, изложена на изкуствени условия на Венера. Но корабът като цяло, единица, не би могъл да бъде твърде голям е аз. Обикалях около лявото крило и отварях панела номер 3 в задния край. Останалият ми лед беше наполовина вода и наполовина малки парченца. Аз ги намокрих и закрепих панела. Това, което е прекъснало веригите ви, трябва да е било топлината или налягането, или и двете. Не мога да помогна с налягането, но охлаждам релетата след. Уведомете ме кой овен получава усещането си първо и добре знаете кой контролен панел е правилният. Хауи, замислили ли сте се какво може да направи студената вода с тези горещи метали? Това може да ги пречупи. Тогава ще загубиш контрол над тръмджетите, което е грешно в момента... Uh -uh. Твоята гледна точка, партньоре, но все още не чувствам нищо върнах се до шлюза с празните кофи, които се люлееха, чудейки се дали ще се стопят достатъчно. Може и да са, но не бях навън толкова дълго. Свалих си костюма и пълнех кофите, когато Ерик каза, усещам правилния овен, колко обширно, пълен контрол. Не, не усещам температурата. О, ето го идва. Всичко е готово, Хаои. Въздишката ми на облегчение беше искрена. Отново сложих кофите в фризера със сигурност искаме да излетим с релетата студени. Водата беше изстинала може би 20 минути, когато Ерик съобщи. Усещанията си отиват. Какво? Усещанията си отиват. Няма температура и губя контрол на подаването на гориво. Не остава студено достатъчно дълго. Ауч! Сега какво? Мразя да ти казвам. По-скоро ще те оставя сам да разбереш. Имах. Качваме се колкото се може по-нависоко на дирижабала, а аз излизам на крилото с кофа лед във всяка ръка. Трябваше да повишим температурата на резервуара на дирижабала до почти 800 градуса, за да получим налягане, но от тогава се изкачихме в добра форма. До 16 мили. Отне 3 часа. Това е толкова високо, колкото отиваме, каза Ерик. Готов ли си? Отидох да взема леда. Ерик можеше да ме види. Нямаше нужда от отговор. Той отвори шлюза за мен страх, който можех да почувствам, или паника, или решителност, или саможертва, но нямаше нищо. Чувствах се като използвано зомби. Магнитите ми бяха пълни. Имах чувството, че вървя през плитък катран. Въздухът беше плътен, макар и не толкова тежък, колкото беше там долу. Последвах фара си до втория панел, отворих го, налях лед и хвърлих кофата високо и надалеч. Ледът беше в една торта. Не можах да затворя панела. Оставих я отворена и забързах към другото крило. Втората кофа беше пълна с експлодирали чипове. Аз ги налях и заключих втория ляв панел и се върнах с две свободни ръце. Все още изглеждаше като предверие във всички посоки, с изключение на мястото, където фарат проряза тунел през тъмнината и краката ми се нагорещиха. Затворих десния панел с вряща вода и се върнах по корпуса във въздушния шлюз. «Ела и се стегни», каза Ерик. Побързай! Трябва да си сваля костюма ръцете. Ми започнаха да треперят от реакцията. Не можех да работя с кобите. Не, не си. Ако започнем сега, може да се приберем. Остави костюма и влез. Направи го. Когато дръпна хремъка си, овните изреваха. Корабът потрепери малко, след това се придвижи напред, докато падахме изпод резервуара на дирижабала. Налягането се монтира когато овните достигнат работна скорост. Ерик даваше всичко от себе си. Щеше да е неудобно дори без металния костюм около мен. С костюма беше мъчение. Диванът ми се запали от костюма, но не можех да си поема дъх, за да го кажа. Вървяхме почти право нагоре. Изминаха 20 минути, когато корабът потрепери като галванизирана жава. Вън от играта, каза Ерик спокойно, ще използвам другия още. Едно залитане, когато изпуснахме мъртвия. Корабът летеше като ранен пингвин, но все още ускоряваше. Една минута, две. Другият рам напусна. Сякаш се натъкнахме на меласа. Ерик откачи овена и налягането намаля. Мога да говоря. Ерик, какво? Имаш ли бонбони? Какво? О, разбирам. Костюмът ти стегнат ли е? Разбира се. Живей с това. По-късно ще изхвърлим дима. Ще се издигна над някои от тези неща но когато използвам ракетата, ще бъде жестоко. Никаква милост. Ще успеем ли? Така мисля. Ще бъде близо. Облегчението дойде първо, ледено студено. После гневът. Без повече необясними вцепенения. Попитах. Не. Защо? Ако някой дойде, бъдете сигурни и ми кажете, нали? Стигаш ли до нещо? Пропусни го вече, не бях ядосан проклет да съм, ако го направя. Много добре знаеш, че беше механична повреда, глупако. Сама си го оправила. Не, убедих те, че съм го оправил. Трябваше да повярваш, че овните трябва да работят отново. Дадох ти чудотворен лек, Ерик. Надявам се, че няма да продължавам да ти измислям нови плацебо по целия път до вкъщи. Мислехте си така, но излязохте на крилото 16 мили нагоре. Машините на Ерик смъркаха. Имаш кораж там, където ти трябва мозък дребен? Не отговорих. Пет хиляди казват, че проблемът е механичен. Ще оставим механиците да решат, след като кацнем. Ти си. Ето е ракетата. Дойде и ме бутна в металния ми костюм. Мътни пламъци облизваха ушите ми и пишеха черно на зеления метален таван. Но розовата мъгла пред очите ми не беше огън. Мъжът с дебелите очила разтла диаграма на кораба на Венера и заби един пъстър пръст в края на крилото. Точно тук, каза той. Натискът отвън компресира кабелния канал, малко достатъчно, за да няма място за огъване на жицата. Трябваше да се държи така, сякаше твърда, виждаш ли? След това, когато топлината разшири метала, тези контакти се изтласкаха един покрай друг. Предполагам, че това е един и същ дизайн на двете крила. Той ме погледна странно. Е, естествено, оставих чека си за 5000 долара в купчи на писма на Ерик и се качих на самолета за Бразилия. Как ме намери болен, никога не знае. Но телеграмата пристигна тази сутрин. Хауи се върна от дома. Всичко е простено. Мозъка донован. Предполагам, че ще трябва. Изчакай. Нощ на Плутон. Остра и отчетлива линията на хоризонта пресича зрителното ми поле. Под тази скъсана линия е мъждивата сиво-бяла снежна покривка, видяна от звездната светлина. Отгоре пространство чернота и пространство ярки звезди. Зад назъбена редица от замръзнали планини звездите се изливат в единични купове и потоци от студени бели точки. Бавно се движат, но видимо достатъчно бързо, за да може стабилно око да улови движението им. Нещо не е наред там. Периодът на въртене на Плутос е дълъг 6,39 дни. Времето трябва да се е забавило за мен. Трябваше да спре. Чудя се, дали не съм сгрешил. Малките планети приближават хоризонта. Изглежда още по-близо без мъгла на атмосферата, за да замъглят разстоянията. Два остри върха стърчат в звездния рояк като изпилени предни зъби на воен канибал. В цепнатината между тези върхове блести внезапна ярка точка. Разпознавам Слънцето, въпреки че то не показва повече диск, отколкото всяка друга, по-слаба звезда. Слънцето грее като студена точка между замръзналите върхове, измъква се от скалите и блести в очите ми. Слънцето си е отишло, звездното поле се е изместило. Сигурно съм припаднал. Личи си. Грешка ли направих? Няма да ме убие, ако го направя. Може да ме подлуди. Не се чувствам ядосан. Не чувствам нищо. Нито болка, нито загуба, нито съжаление, нито страх дори съжаление. Водещ, каква ситуация? Сиво-бяло срещу сиво-бяло. Десантният кораб, къс, широк и коничен, стои наполовина потопен в ледена равнина под нивото на очите ми. Стоя тук, гледам на изток и чакам. Вземете един урок. Това е което идва от това, че не искате да умрете. Плутон не е най-отдалечената планета. Тя престана да бъде такава през 1979 година, преди 10 години, Плутон се намирал в Перихелия, най-близо до Слънцето, и до Земята, както никога не би могъл да бъде. Пренебрегването на такава възможност би било чиста загуба. И така, ние дойдохме, Джером, сами и аз, в напомпан пластмасов балон на йонна настроя. Прекарахме година и половина в този балон. След толкова време заедно, с толкова малко уединение, може би трябваше да се намразим. Не сме екипът на психиката на ООН не трябва да е избрал добре, но само за да се скрие от погледа на другите, дори и за няколко минути. Просто да има какво да прави, нещо, което не е предсказуемо. Един нов свят може да съдържа безброй места. В интерес на истината, както и лабораторно тествания ни хардуер, не мисля, че някой от нас наистина вярва на нерва под нашия десантен кораб. Помисли добре. За дълги пътувания в космоса използвате ионна струя, която дава ниска тяга за дълги периоди от време. Ионният двигател на нашия собствен кораб беше в употреба от десетилетия. Там, където гравитацията е материално по-ниска от Земята, се приземявате на надежни химически ракети. За кацания на Земята и Венера се използват топлинните щитове и спирачната сила на атмосферата. За кацане на газовите гиганти, но кой би искал ракетите от клас нерва се използват само за излитане от земята, където тяга и ефективност отчитат реакцията и маневреността за твърде много по време на захранвано кацане. А една тежка планета винаги ще има атмосфера за спиране. Плутон е. За Плутон, химическите струи, които ни свалят и връщат нагоре, са твърде тежки, за да бъдат пренесени по целия път. Имахме нужда от силно маневрен атомен ракетен двигател от типа Нерва, използващ водород, за реакционна маса. И го имахме. Но ние не му вярвахме. Джером Глас и аз слязохме долу, оставяйки Сами Крос в орбита. Той се оплака от това, разбира се. Той започна това в Кейп и продължи година и половина. Но някой трябваше да остане. Някой трябваше да бъде на борда на машината за връщане на Земята, да поправи всичко, което се обърка, да предаде комуникации на Земята и да изстреля бомбите, които щяха да разрешат една истинска мистерия на Плутос. Така и не го разрешихме. Откъде Плутон е взел цялата тази маса? Планетите са десетки пъти по-плътни, отколкото трябва да бъдат. Можехме да решим това с бомбите, по същия начин, по който са разрешили мистерията на състава на Земята някъде през миналия век. Те картографираха моделите на земетръсни вълни, движещи се през земната маса. Но тези вълнички са от естествени причини, като изригването на краката На Плутон бомбите щяха да го направят по-добре. Ярка звезда Слънце внезапно блести между два планински зъба. Чудя се, дали ще знаят отговорите, когато бдението ми свърши. Небето скача и се стабилизира и... Гледам на изток, над равнината, където кацнахме. Равнината и планините зад нея сякаш потъват като Атлантида. Иллюзия, създадена от течащите звезди. Плъзгаме се безкрайно по черното небе, Джером, аз и потъналият кораб. Нервъка се държа перфектно. Ние кръжахме няколко минути, за да стопим пътя си през различни слоеве замразени газове и да получим нещо твърдо, върху което да кацнем. Кондензиращите летливи вещества се изпаряват около нас и се варят отдолу, така че се настаняваме в мека бяла светлина от мъгла, осветена от водородния пламък. Черна влажна земя се появи под кривата на полата за кацане. Оставих кораба да падне внимателно, внимателно и се докоснахме. Отнени един час да проверим кораба и да се приготвим да излезем навън. Но кой ще бъде първи? Това не беше празна работа. Плутон ще бъде последният преден пост на Слънчевата система през по-голямата част от бъдещата история, а статуята на първия човек на Плутон вероятно ще остане неопетнена завинаги. Джером спечели. Само заради една монета, Джером щеше да е първото име в учебниците по история. Спомням си смеха, който предизвиках. Иска ми се да можех да го принудя сега. Той се смееше и говореше за мраморни статуи, докато минаваше през ключалката. Има ирония в това, ако харесваш такива неща. Чуках си шлема, когато Джером започна да крещи неприлични неща в микрофона на шлема. Съкратих списъка и го последвах. Един поглед казва всичко черната мокра пръст под полата ни за кацане беше мръсен лед, воден лед, смесен случайно с по-леки газове и обикновени скали. Топлината, изтичаща от нерва джет, стопи леда. Скалите в леда бяха потънали, както и колесникът за кацане, така че когато водата отново замръзна, тя беше на половината път нагоре по корпуса. Десантният ни кораб беше потопен в леда. Можехме да направим проучване, преди да се опитаме да преместим кораба. Когато се обадихме на Сами, той предложи да направим точно това. Но Сами беше там горе в превозното средство за връщане на земята, а ние бяхме тук долу с нашето превозно средство за кацане, затънало в леда на друг свят. Бяхме ужасени. Докато не се изясним, няма да станем за нищо и двамата го знаехме. Чудя се защо не мога да си спомня страха. Имахме един шанс. Превозното средство за кацане беше проектирано да се движи по повърхността на Плутос. И така тя имаше пола вместо крикове за кацане. Половин гравитация щеше да ни даде наземен ефект по-безопасен и по-ефтин, отколкото да използваме кораба като балистична ракета. Полата за кацане трябва да е задържала газ отдолу, когато корабът е потънал, оставяйки нерва двигателя в мехурчеста кухина. Можем да се разтопим. Знам, че бяхме толкова внимателни, колкото двама ужасени мъже могат да бъдат. Жегата се надигна в нервно к, агонизиращо бавна. По време на полет би имало охлаждащ ефект, тъй като студеното водородно гориво е преминало през купчината. Не можем да го използваме, но околната среда на двигателя беше ужасно студена. Двата фактора могат да компенсират или. изведнъж, циферблатите полудяха. Нещо се беше пропукало от температурната разлика. Джером използва амортисьорите без ефект. Може би са се разтопили. Може би кабелите са се напукали или резисторите са се превърнали в свръхпроводници в студа. Може би купчината, но сега няма значение. Чудя се защо не мога да си спомня страха. Слънчева светлина и дълбоко, мечтателно чувство. Отново съм в съзнание. Същите звезди се издигат в формация над същите тъмни планини. Нещо тежко ме гризе, усещам тежестта му върху гърба и задните части на краката си. Какво има? Защо не съм ужасена? Плъзга се пред мен, търси. Прилича на огромна амеба, безформена и полупрозрачна, с по-тъмни тела в нея. Предполагам, че става въпрос за собственото ми тегло. Живот на Плутон. Но как? Суперфлуиди хели, замърсен от сложни молекули. В този случай, звярат е най-добре да се движи. Той ще се нуждае от сянка при изгрев слънце. Температурата на слънцето на Плутон е 50 градуса абсолютна. Не, върни се. Излиза, стичайки се надолу към кратера. Мислите ми ли го отпратиха? Глупости. Вероятно не му харесва вкуса ми. Трябва да е ужасно бавно, за да мога да го гледам как се движи. Звярат все още се вижда, замъглен, защото не мога да го гледам директно, движейки се надолу към превозното средство за кацане и малката статуя към първия човек, умрял на плутон. След фиаското с нервъка, един от нас трябваше да слезе и да види колко щети са нанесени. Това означаваше да прокопаем тунел с пламъка на реактивна раница, а после да пълзим под полата за кацане. Не сме обсъждали последиците. Вероятно бяхме мъртви. Човекът, който слезе в кухината на мехурчетата, вероятно беше още по-мъртъв. Но какво от това? Смъртта си е смърт. Не чувствам вина. И аз ще си отида, ако загубя жребия. Нервъка беше изплюл разтопени парчета от деленето по цялата кухина на балона. Бяхме в капан за винаги. По-скоро бях в капан, а Джером беше мъртъв. Мехурчестата кухина беше ад от радиация. Джером тихо се кълнеше докато влизаше. Излезе напълно безшумен. Мисля, че използва всички добри думи за по-леки неща. Спомням си, че плачех от части от скръп и от части от страх. Помня, че запази гласа си стабилен въпреки това. Джером никога не е знаел. Това, което е предположил, си е негова работа. Той ми разказа ситуацията, сбогува се с мен, после излезе на леда и си свали шлема. Размита бяла топка погълна главата му, експлодира навън, след което се настани на Земята в микроскопични снежинки. Но всичко това изглежда безкрайно отдалечено. Джером стои там с шлема си, стиснат в ръце, статуя на себе си, първият човек на Плутон. Скреш от рекондензирана влага прикрива изражението му изгрев. Надявам се, амебата това беше диво. За миг Слънцето се изправи, като бял точков източник между върховете близнаци. После се покатери нагоре. И небето се разтресе. Нищо чудно, че не съм го забелязал преди, стана толкова бързо. Ужасна мисъл. Това, което се случи с мен, можеше да се случи и с Джером. Чудя се. Имаше сами в колата за връщане на земята, но не можа да слезе при мен. Не можах да стана. Жизнената система беше в добро състояние, но рано или късно щях да замръзна до смърт или да остана без въздух. Останах с колата за кацане около 30 часа. Вземах проби от лед и почва, анализирах ги, предавах данните на сами чрез лазерен лъч. Предавах също възвишени последни съобщения и се самосъжалявах. На моите пътувания навън продължавах да минавам покрай статуята на Джерам. За труп, който не е бил разкрасяван от хирургическите умения на балсаматор, изглежда дяволски добре. Измръзналата му кожа е неразличима от мрамор. А очите му са вдигнати към звездите в мъчителен копнеж. Всеки път, когато минавах покрай него, се чудех как ще изглеждам, когато дойде моя ред. Трябва да намериш кислороден слой, повтаряше сами. Защо? За да останеш жив. Рано или късно ще изпратят спасителен кораб. Не можеш да се откажеш сега. Документите вече са предадени. Имаше кислород, но нямаше такъв слой, на какъвто сами се надяваше. Имаше жили от кислород смесени с други неща, като жили от златна руда в скала. Твърде малко, твърде фино разпределени. Използвайте лед. Това е само поетична справедливост, нали? Можеш да изкараш кислорода чрез електролиза. Но спасителният кораб ще отнеме години. Ще трябва да го построят от нулата, както и да препроектират колата за кацане. Електролизата отнема енергия, а топлината отнема енергия. Имах само батерии. Рано или късно, властта ще се изчерпи. Сами не можеше да види това. Беше по-отчаян от мен. Не ми свършиха последните съобщения, спрях да ги пращам, защото подлодяваха сами. Минавах покрай статуята на Джерумс един път и ми хрумна една идея. Това е което идва от това да не искаш да умреш. В невада на 3 милиарда мили от тук, половин милион трупове лежат замръзнали в трезори, заобиколени от течен азот. Половин милион мъртъвци чакат земното си възкресение в деня, в който медицинската наука ще открие как да ги размрази безопасно, как да излекува това, което убива всеки един от тях, как да излекува допълнителната вреда, нанесена от ледените кристали, разрушаващи клетъчните стени в мозъците и телата им. Половин милион глупаци. Но какъв избор са имали? Умираха. Умирах. Човек може да остане в съзнание за десетки секунди в вакуум. Ако действах бързо, Можех да се измъкна от костюма за това време. Без тази изолация, която да ме предпазва, черната нощ на Плутос ще измуче топлината от тялото ми за секунди. При абсолютни 50 градуса, аз оставам в замразено хранилище до една или друга версия на деня на възкресението. Слънчева светлина, звезди, няма и следа от голямото петно, което ме намери за толкова безвкусна вчера. Но може да гледам в грешната посока, надявам се да успея да го прикрия гледам на изток, над плискащата равнина. В периферното ми зрение корабът изглежда непроменен и невредим. Костюмът ми лежи до мен на леда. Стоя на върха на черната скала, в сребристо бельо, гледайки вечно към хоризонта. Преди студът да докосне мозъка ми, открих последния момент, в който да заема героична позиция. Тръгни на изток, младежо. Не знаеш ли, че обърках посоката, но мъглата на моя въздух скриваше всичко – и аз се движех ужасно бързо. Сами крос сигурно се прибира. Кажи им къде съм. Звездите се изливат иззад планините. Планините и плискащата се равнина и Джером. и аз потъваме безкрайно под небето. Тялото ми трябва да е най-студеното в историята. Дори живите мъртви на земята се съхраняват само при температури на течен азот. Нощта на Плутос прави това да изглежда горещо. След като 50 градусовата абсолютна топлина на деня се просмуква в космоса. Аз съм свръхпроводник. Слънчевата светлина вдига температурата твърде високо, изключвайки ме като проклета машина при всяка зора. Но през нощта нервната ми система се превръща в свръхпроводник. Теченията текат, мислите текат, усещанията текат. Бавно. 153 часа въртене на Плутос проблясват за около 15 минути. С това темпо мога да изчакам. Стоя като статуя и като гледна точка. Нищо чудно, че не мога да се развълнувам за нищо. Водата е скала тук, а жлезите ми са контуриран лед вътре в мен. Но чувствам усещания. Притеглянето на гравитацията, болката в ушите ми, влаченето на вакуума над всеки квадратен сантиметър от тялото ми. Вакуумът няма да кипи кръвта ми, но напрежението е замръзнало в леда ми, и нервите ми го казват. Усещам как вятърът свири от устните ми, като издишване на цигарен дим. Това е причината да не искаш да умреш. Каква шега, ако желанието ми се сбъдне? Мислиш ли, че ще ме намерят? Плуто се е малък за планета. За едно място, където да се изгубиш, една малка планета е твърде голяма. Но там е корабът. Въпреки, че изглежда покрита с креш, изпарените газове се рекондират по корпуса сиво-бяло на сиво-бяло, бучка върху чиния от замразен лед. Мога да стоя тук вечно и да чакам да вземат кораба ми от обкръжението му. Спри това, слънчева светлина, звездите се търкалят по небето. Едни и същи модели, безкрайно търкалящи се от едни и същи точки. Дали трупът на Джерам живее същия период на полуразпад, в който живея аз сега, трябваше да се съблече, както и аз. Боже мой! Иска ми се да се бях сетил да избърша леда от очите му. Иска ми се това свръхфлуидно петно да се върне. Проклятие! Студено е! Око на октопод. Беше кладенец. Хенри Бедросян и Кристофър Луден се наведоха над устните си, взирайки се в струйната тъмнина. Техният уморен, от балони мотоциклет, лежеше забравен на пясъка от талк, фин розов пясък, който се простираше безкрайно далеч до плоския хоризонт, Займайки цвета си от небето. Небето беше с цвят на кръв. Може и да беше огнен канзаски залез, но малкото слънце все още беше в зенита си. Полупрозрачният дялан камък на устието на кладенеца стоеше като богохулство в отровната пустиня, която беше Марс. Стоеше на 4 фута над пясъка. Приблизително кръгъл, може би на 3 ярда. Изветрените камъни бяха изправени блокове, високи 1 фут на 5 инча широки, може би 1 фут дебели. Какъвто и да е материалът на тези камъни, те сякаш светеха с леко синя вътрешна светлина. Толкова е човешко каза Хенри Бедросиан. Гласът му съдържаше нотка на объркано бесилие, отекващо от тъмното му лице с лето. Крис Люден знаеше какво има предвид. Това е естествено. Кладенци като лост или колело. Няма много промени, които можете да направите, защото е твърде проста. Забелязали формата на тухлите? Да. Нечетно, но те все още могат да бъдат създадени от човека. В този въздух, вдишваш азотна киселина, пиеш червена димяща азотна киселина. Крис пое дълбоко дъх. Защо се оплаквате? Това е животът, Хари. Открихме интелигентен живот. Трябва да кажем на Ейп. Точно така. Но мина много време, преди някой от двамата да помръдне. Те стояха наведени над кладенеца ярко-зелени костюми под налягане срещу розов пясък и тъмно-червен хоризонт, надничайки надолу в мъглата на тъмнината в дъното. После се обърнаха и се качиха на мърсмобила. Превозното средство за кацане стоеше като изправена стоманена химикалка. Долната му половина беше три разперени крака, рестартираща твърда ракета и просторен товарен отсек, две трети празен сега. Горната половина е етапът на връщане в орбита далеч отвъд дюните на полумесеца, имаше бяло петно, изхвърленият парашут. Марсмобилът, прославен двуместен мотоциклет с големи кръгли гуми и редица специални модификации, се приближи до крака за кацане и спря. Хенри слезе и се покатери до хижата, за да се обади на Ейб Купър в орбитера. Крис Луден се качи в товарния отсек и претърси през неорганизиран хаш от необходимости, докато не получи дълга намотка от тънка линия, Метална кофа и тежък каменен чук. Всички обработени, за да устоят на корозивната атмосфера. Той пусна предметите до мърсмобила и слезе долу. Виж сега, каза си той. Хенри слезе по стълбата. Абе си имат котенца, съобщава той. Той казва, че ако не му се обаждаме на всеки пет минути, адът ще се спусне след нас. Той иска да знае на колко години е кладенецът. Аз също. Крис размаха чука а ми събори един чип и го анализирай. Да вървим. Кладенецът се намираше на миля и половина от кораба и не беше с очебиен цвят. Вероятно, щяха да го изгубят, ако не бяха оставили знаме, което да го маркира. Нека първо видим колко е дълбоко, каза Луден. Той сложи чука в кофата за тежест, завърза въже за дръжката и я остави да падне. В зловещата тишина на марсианската пустиня те чакаха, слушайки въжето почти беше изчезнало, когато кофата удари нещо. В един момент призракът на плясък изплува от дълбините. Хенри маркира линията, за да могат да измерят колко дълбоко е стигнала. Изглеждаше на около 300 метра. Вдигнали са го. Кофата беше наполовина пълна с мътна, леко мазна течност. Крис го подаде на партньора си. Хари, искаш ли да вземеш това и да го анализираш? Мрачното лице на Хенри се охили около заострената брада. Ще се бия с теб. И двамата знаем какво ще бъде. Разбира се, но трябва да се направи. Четно стискаха. Палци. Хенри загуби. Той се върна на кораба. Кофата висеше от едната ръка. А течността се разливаше по ръба. Камъкът, който е образувал кладенеца, може да е бил кварц или дори някакъв вид открит мрамор. Беше твърде лошо изветрена, твърде фино нарязана. Полирана и гравирана от търпеливите пясъчни зърна, за да каже какво е. Крис Луден избра вероятно изглеждащ блок и натисна силно чука върху нещо, което изглеждаше като пукнатина. Направи го три пъти. Чукът беше съсипан. Луден премести чука насам-натам, за да разгледа неравните, притъпени ръбове и сплескани гли. Сините му очи задържаха озадачен поглед. Той знаеше, че правителството може да се заяжда за тежестта на инструмента за проекта Марс но никога за цената или качеството. Тук, на Марс, този чук струвал десетки хиляди долари. Тя трябва да бъде направена от твърда, издръжлива стоманена сплав. Тогава той поклати глава в шлема си, усещайки странна идея. Хари. Да. Как си? Тък му влизам във въздушния шлюз. Дай ми пет минути да разбера, че това нещо е азотна киселина. Добре, но ми направи услуга. Носиш ли си пръстена? диамантената подкова, разбира се, донеси го със себе си извън костюма си. Навън, това е... Чакай малко, Крис. Това е ценен пръстен. Защо не използвате вашия? Трябваше да се сетя за това. Ще си сваля костюма и... Не мога да си сваля шлема. Спри! Спри! Схванах идеята, имаше. Штракване, когато радиото на Хенри спря. Люден седна да чака. Слънцето се плъзгаше към хоризонта. Те бяха кацнали вчера малко преди залез слънце, така че знаеха колко внезапно пустинята може да стане от розово до среднощно черно и колко малко светлина дават незначителните луни. Но залеза беше след 4 часа. Всички дюни бяха изправени по един и същи начин, перфектни полумесеци, толкова редовни, сякаш ръчно изработени. Нещо трябва да оформя ветровете тук, карайки ги да духат винаги в една посока. Като търговските ветрове на Земята. И дюните ще пълзят по пясъците по-бавно от охлювите, следвайки ветровете. На колко години бяха камъните упрени в гърба му, ако те наистина бяха странна и глупава мисъл, но Крис не би се записал доброволно за проекта Марс. Ако не беше наполовина романтик, ако наистина бяха диаманти, те трябва да са ужасно стари, за да бъдат толкова износени от обикновен пясък. Много по-стар от пирамидите и почитан предшественик на Сфинкса. Може би расата, която е издълбала тези камъни, е загинала. Писателите на научна фантастика често приемат за изчезнала марсианска раса. Защо? Може би кладенецът първоначално е задържал вода. Ало, Крис! Ето, това е мръсна азотна киселина. Не е твърде силна. Следващия път ще ми повярваш. Хари, те не ни изпратиха тук, за да правим проницателни предположения. Те са направили всички догадки, когато са построили кораба. Дойдохме да разберем със сигурност, нали, правилно. Ще се видим след 10 минути штрак. Люден остави очите си да се носят обратно през пустинята. Мина миг, преди да осъзнае какво е привлякло погледа му. Една от дюните беше неправилна. Кривите бяха неправилни асиметрични. Нормалният полумесец беше оставил една разтегната, влачеща се ръка. Тя се открояваше като круша в редица ябълки. Имаше 10 минути, а дюната не беше далеч. Люден стана и започна да върви. Той застана под дюната и погледна назад. Кладенецът беше ясно видим. Разстоянието беше по-малко, отколкото си мислеше. Той бе измамен от близостта на хоризонта. Устните на дюната бяха високи около 14 фута. Какво го е изкривило? Издигаща се кула от скала. Може би не е достатъчно висока, за да се покаже през пясъка. Могат да го намерят с сонара по-късно. Трябва да е под едната разтегната, усукана ръка от пясък. Крис, къде си подяволите? Крис? Крис скочи. Забрави, Хенри. Погледни на юг от кладенеца и ще ме видиш? Защо не останеш там, където си? Идиот, такъв? Мислех, че си бил погребан от пясъчна буря. Съжалявам, Хари. Заинтересувах се от нещо, Крис. Луден сега стоеше на усъканата ръка на пясъка. Звучеше разсеян. Опитайте да надраскате блоковете на кладенеца с пръстена си. Това е странна мисъл, смее се Хенри. Направи го. Тишина. Луден усети вятъра, погледна надолу към пясъка, опита се да си представи какво препятствие е паднало тук. Нещо, което не е задължително да е голямо. Ще бъде под дюната, ще бъде от страната на вятъра. В началото на арката. Там, съжалявам, Крис, има драскотина. Така че това ефективно отнема ОПС. А. Крис, обречен си. Само смъртта може да те спаси от гнева ми. Защо се ядосваш? Диамантът ми. Съсипана е. Отпусни се. Можете да го замените милион пъти, само с една пресечка от кладенеца. Кажете, това е вярно. Но ни трябва лазер, за да го освободим сигурно са използвали диамантен прах и за цимента. И горивото, за да го върне. Хари, направи ми услуга. Донеси. Тази последна услуга ми струваше пръстен за 3000 долара. Докарайте мърс мобила тук. Искам да се поразровя. Идвам веднага. Минута по-късно Хенри спря машината заедно с костюма на Крис Грин. Усмивката му показваше, че дръскотините по пръстена му не са белязали трайно психиката му. Къде да копаем? Точно където стоя, марсмобилът е бил оборудван с два диози с гъстен въздух за преодоляване на стръмни препятствия. Голям резервуар под корема на превозното средство задържа силно сгъстения въздух, компресиран директно от тънката марсианска атмосфера от двигателя. Хенри включи джетовете и кръжеше над мястото, където стоеше Крис, измествайки тежеста си, за да задържи машината на място. Пясък, напръскан в чершафи. Крис изтича, за да се измъкне, а Хенри се засмя и отвои тягата, за да изпрати фините зърна, които да го обсипят. След половин минута налягането стана твърде ниско. Хенри трябваше да кацне. Мърсмобилът потрепери и вибрираше, докато моторът му се бореше да напълни камерата под налягане. Мразя да питам, каза Хенри, но какъв е смисълът от всичко това? Има нещо твърдо там долу. Искам да го разоблича. Добре, ако сте сигурни, че сте на правилното място. Имаме 6 месеца за губене. Те прекараха няколко минути мълчаливо, гледайки как Марсмобилът пълни резервуара си под налягане. Хей, каза Хенри, мислите ли, че можем да предевим претенции към тази диамантена мина? Крис Луден, седнал на стръмната страна на Дюната, замислено надраска страната на шлема си. Защо не? Не сме виждали никакви живи марсианци. И със сигурност никой друг няма претенции. Разбира се, добре подаване на нашия иск. Най-лошото, което могат да направят, е да го забранят. Едно нещо не го споменах по-рано, защото исках да видиш сам, но по дяволите. Един от тези блокове е покрит с дълбоки дръскотини. Всички те са. Не като тези. Те са дълбоки и всички са под 45-градусови гли, освен ако въображението ми не ме заблуждава. Твърде хубави са, за да са сигурни, но мисля, че е някакъв вид писане. Е. И без да чака отговор, Хенри излетя на самолетите. Беше добър в това. Беше като балерина. Можеше да видиш как Хенри променя теглото си. Но скутерът сякаш никога не се движеше. Нещо изкочи от пясъка. Нещо, което не е камък. Нещо като парче от модерна метална скулптура, без никаква употреба и смисъл, но със странна красота все пак. Нещо, което е било машина. А сега е нищо. Хенри Бедросян балансираше над коничната яма, която джетовете му бяха изкопали. Артефактът вече беше почти ясен. Нещо друго се показваше, освен него. Мумия. Мърсмобилът се спря на последния си въздух. Крис се спусна по ръба на ямата, докато Хенри слизаше. Мумията е хуманоидна, дълга около 4 фута, с дълги ръце, огромни крехки заострени пръсти и традиционно голям череп не се виждаше никакъв детайл. Всичко беше изтрито. Крис дори не можеше да бъде сигурен колко пръста е имал хоминидът. Едната ръка все още държеше две. Другата само една. Плюс сплескан противоположен палец. Не се виждат пръсти на краката. Това нещо лежи с лицето надолу. Артефактът, който сега е открит, показва повече подробности. Но детайлите нямаха никакво значение. Дебели огънати метални пръти, тънки осукани жици, Два огромни смачкани кръга с нещо изгнило, прилепнало към джантите им. И тогава въображението на Хенри штракна. Същото визуално умение, което го беше привлякло, както в топологията. И той каза: Това е велосипед. Вие сте загубили ума си. Не, виж, колелата са твърде големи. И това беше фантастично изкривен велосипед с колела 8 фута широчина, ниско седло с размер на джудже и система от зъбни колела, които да заменят веригата. Съотношението на предавките беше много ниско. Седлото беше почти срещу задното колело, а лостът на лоста, който сега се огъваше за скраб, беше закрепен към главината на предното колело. Нещо беше смачкало велосипеда като пакет цигари, устойчив на смачкване, в ръката на силен човек. А след това, ръждата на азотната киселина беше направила най-лошото на метала. Добре, това е велосипед, каза Крис. Това е велосипед на Салвадор, дали? Но все пак велосипед. Сигурно много са приличали на нас. Велосипеди, каменни кладенци, писане. Дрехи. Къде? Трябва да е било там. Той е по-малко износен около торса, виждаш ли? Можете да видите бръчките по кожата му. Сигурно е бил защитен, докато дрехите му не са изгнили. Може би. Разваля теорията ни за изгубената раса, нали? Не може да е на повече от няколко хиляди години. Стотици биха били повече като него. След това той пи азотна киселина в края на краищата. Е, това взривява диамантената ни мина, партньоре. Трябва да има живи роднини. Не можем да разчитаме, че те са твърде много като нас. Нещата, които открихме дрехи, писане, кладенци те са все неща, които всяко интелигентно същество би било принудено да изобрети. Паралелната еволюция може да обясни двукраката форма. Паралелна еволюция? Повтаря се Хенри, като окото на октопод, ако е почти идентична по структура с човешкото око. И все пак, октоподът не е човек. Повечето двуотробни не можеш да ги различиш от бозайниците им. Да опитаме да го хванем, всеки археолог би ги застрелял хладнокръвно. Мумията беше лека и суха като корк. И не показваше тенденция да се разпада в ръцете им. Те го завързаха внимателно над котията за багаж и се качиха върху себе си. Крис се върна бавно и внимателно. Крис стоеше на първото стъпало на стълбата, регулирайки баланса на мумиите на лявото си рамо. Трябва да го напръскаме с пластмаса преди излитане, каза той. Имаме ли някакъв пластмасов спрей? Не си спомням нито един. По-добре да направим много снимки в случай, че се разпадне. Точно така. Има камера в кабината Крис. Започна, а Хенри го последва. Взели са реликвата до шлюза, без да пострадат. Мислех си, каза той. Тази азотна киселина не беше точно разредена, но в нея имаше вода. Може би химията на тези момчета може да извлече водата от азотна киселина? Добра мисъл. Сложиха мумията нежно върху купчина от ела и започнаха да търсят камерата. След пет разочароващи минути, Крис умишлено удари главата си в стената. Извади го, за да хвана залеза с нощи. В товарното отделение е. Донеси го. Хенри стоеше в шлюза и гледаше как Крис слиза по стълбата. След миг в товарното пространство, Крис започна с каишката на камерата през рамото си. Аз също мислех, каза Крис. Гласът му сякаш се разграничи от катерачната му фигура. Диамантът не може да бъде толкова изобилен тук и да го издълбаеш на блокове, трябва да е бил истински тежък труд. Защо диамант и защо да пише на кладенец? Религиозни причини може би боготворят водата. Това си мислех. Разбира се, че беше. Историята е стара колкото Лоуел. Крис стигна до върха. Пъхнали са се във въздушния шлюз и са чакали да зацикли. Вратата се отвори. И двамата мъже бяха свалили шлемовете си, този път и двамата веднага го помирисаха химия нещо силно. Гъст, мазен дим се изливаше от древния труп. Хенри реагира пръв. Той скочи за двойния бойлер в малкия кухненски ъгъл. Долната половина все още беше пълна с вода. Той я грабна и хвърли водата върху тлещата марсианска мумия, докато с другата си ръка включи крана за вода, за да получи още. Мумията избухна като напалмова бомба. Хенри се отдръпна от избухналите пламъци. И главата му се забив нещо плоско и много твърдо. Той слезе надолу с очи, пълни с подскачаща светлина. Той веднага седна, знаейки, че нещо спешно трябва да се направи, но не може да си спомни какво. Той видя Крис все още във вакуумен костюм, с изключение на каската, да тича през цветните пламъци, да вземе мумията за глезените и да я хвърли във въздушния шлюз. Крис натисна бутона Цикъл. Вътрешната врата се затвори тогава Крис се наведе над него. Къде те боли, Хари? Можеш ли да говориш? Можеш ли да се движиш? Хенри отново се изправи. Добре съм. Крис изключи свеждах. После започна да се смее. Хенри се изправи леко разтреперан. Главата го болеше. Пламъците в кабината не бяха непоносими и въздушният завод вече хленчеше с желанието си да направи въздуха чист и без мирис червен дим от отворената външна врата на шлюза, духна по край един иллюминатор, умирайки. Какво го накара да избухне, чудеше. Се, водата, каза Крис Луден. Каква химия трябва да има? Искам да съм там, когато срещнем някой жив, а ми кладенецът. Знаем, че е използвал вода. Да, направи го. Със сигурност го е направил. А знаете ли, че окото на октопода е идентично с човешкото око? Разбира се, но кладенецът си е кладенец, нали? Не и когато е крематориум, хари. Какво друго може да е? На Марс няма огън, но водата трябва напълно да разтвори тялото. И бих искал да знам колко плащат погребалните агенти на клиентите си за тези нарязани диамантени строителни блокове. Най-твърдото вещество, познато на човека или марсианеца. Вечен паметник на покойния. Как умират героите? Как умират героите? само безпощадност би могла да го изведе жив от града. Тълпата зад Картер не се беше опитала да охранява Марс багитата, тъй като Картер щеше да се нуждае от твърде много време, за да прекара бъги през въздушния шлюз на автомобила. Можеха да го хванат там и го знаеха. Някои пазеха ключалката на персонала, надявайки се да се опита за това. Той би могъл, защото ако можеше да затвори едната врата пред лицата им и да отвори следващата, предпазителите щяха да го пазят, докато той минаваше през третата, четвъртата и външната врата. На Марс бъги той беше хванат в балона. Имаше място за каране. До сега са построени по-малко от половината сглобяеми къщи. Останалата част от пода на балончетата беше плосък, разтопен пясък, празен, но за разпръснати купчини от пластмасови стени, тавани и подове. Но в крайна сметка ще го хванат. Вече започваха нова бъги. Те никога не са очаквали от него да прокара колата си през стената на балона. Марсба ги се наклони, после се изправи. Около него изрева строя дишащ въздух, вдигна облак от фин пясък и го запрати експлозивно в тънката, отровена атмосфера. Картер се засмя като погледна зад себе си. Сега всички щяха да умрат. Той беше единственият, който носеше костюм за натиск. След час може да се върне и да поправи спукването на балона той трябва да измисли фантастична история, която да разкаже, когато дойде следващият кораб. Картер се намръщи. Какви бяха те? Най-малко 10 ветровити мъже се бореха с стената на сглобяема къща. Докато Картер гледаше, те вдигнаха стената от разтопения пясък, балансираха я почти изправена и я пуснаха. До напренената пластмасова стена се издигна от вятъра и удари силно по балона над цепнатината на 10 фут. Картер спря количката си, за да види какво ще се случи. Никой не беше мъртъв. Въздухът не крещеше, а се изпаряваше. Бавно, методично, редица мъже се качиха в костюмите си и преминаха през ключалката на персонала, за да поправят балона. Бъги е влязал в ключалката на колата. Третото и последното е началото на живота. Картер обърна каруцата си и тръгна. Максималната скорост за Марс Бъги е около 25 мили в час – Бъгито се вози на три широки колела, уморени от балони, всяко монтирано в края на 5 метрова ръка. Това, което тези колела не могат да преминат, бъгито обикновено може да прескочи на сгъстения въздух, монтиран отдолу. Двигателят и компресорът се захранват от литонова батерия, съдържаща една десета от енергията на оригиналната бомба от Хирошима. Картер беше толкова внимателен, колкото му беше останало време. Той носеше пълен товар кислород, 12-4 часови резервуари във въздушния контейнер зад себе си, а допълнителен резервуар се опираше на коленете му. Батериите му бяха почти пълни. Той щеше да остане без въздух дълго преди да му свърши силата. Когато другите бъгита се отказали, той можел да обикаля и да се връща в балона за времето, което резервуарът му щял да му даде. Собственото му бъги и двете зад него бяха единствените такива превозни средства на Марс. Бягаше с 25 мили в час, а те го следваха с 25 мили в час. Най-близкият беше на половин миля зад нас. Картер включи радиото си. Той намери средата на разговора. Не мога да си го позволя. Един от вас ще трябва да се върне. Може да загубим две от бъгитата, но не и трите. Това беше Шут, директор по изследванията на Бабалтаун и единствен военен. Следващият глас, дълбок и саркастичен, принадлежеше на биохимика Руфас Долител. Какво ще правим? Ще хвърляме монета. ме», каза третият глас. Имам дял в това. Картер усети, че страхът докосва тила му. Добре, Алф. Успех, каза Руфас. Успешен лов, добави той злобно. Сякаш знаеше, че Картер слуша. Концентрирай се върху това да оправиш балона. Ще се погрижа Картер, да не се върне зад Картер, най-задното бъги се завъртя в широк кръг към града. Другият се появи и е била управлявана от лингвиста Алф Хамерс. Повечето от дозината мъже бяха заети с поправенето на 10-метровото разкъсване с нагреватели и пластмасови листове. Това щеше да бъде дълга работа, но лесна, защото по нареждане на шут балонът беше изпуснат. Прозрачната пластмаса е паднала в гънки през глобяемите къщи, образувайки серия от взаимосвързани палатки, човек може да се движи отдолу с малки затруднения. Лейтенант майор Акхайл Шут наблюдавал мъжете по време на работа и решил, че всичко е под контрол. Той се отдалечи като войник на парад, като се навеждаше възможно най-малко, докато се движеше под падащите гънки, спря и видя как Гондот работи, а Гондот го забеляза и заговори, без да поглежда нагоре. Кмете, защо остави Алф Чейс Картер сам? Шут прие прякора му. Не можехме да загубим и двата трактора. Защо просто не ги поставим на пост за два дни? Ами ако Картер мине през охраната, трябва да е решен да разруши купола. Ще ни хване без гащи. Дори някой от нас да влязат в костюми, можем ли да издържим още едно разкъсване на балона? Гондо се протегна, за да почеше късата си брада. Пръстите му потупаха пластмасовата каска и той изглеждаше раздразнен. Може би не. Мога да напълня балона, когато си готов, но тогава машината ще е празна. Ще останем без въздух, докато поправят пукнатината. Друг ще ни довърши. Шут кимна и се обърна. Всичкият въздух, който можехме да дишаме тонове азот и кислород, беше отвън, но под формата на азотен диоксид. Производителят на въздух може да го конвертира три пъти по-бързо, отколкото хората могат да го използват. Но ако Картер разкъса купола отново, ще бъде твърде бавно, но Картер не би го направил. Алф ще се погрижи за това. Случаят е приключен този път. И така лейтенант майор Чуд може да се върне да се тревожи за причините, които стоят в основата на аварията. Докладът му за тези причини беше завършен преди месец. От тогава е беше препрочитал няколко пъти и винаги изглеждаше пълна и точна. Но имаше чувството, че може да се напише по-добре. Той трябва да го направи възможно най-ефективен това, което имаше да каже, можеше да се каже само веднъж и тогава кариерата му щеше да приключи и гласът му щеше да замлъкне. Братовчеди бяха продавали художествена литература веднъж, писането като хоби, може би ще помогне. Но Шут не желаеше да въвлича когото и да било в това, което представляваше неговият бунт. Сега трябва да пренапише доклада или поне да го добави. Люхамут беше мъртъв, убит. Джон Картер щеше да е мъртъв до два дни. Всички носят отговорност. Всичко е уместно. Решението беше спешно. Щеше да мине месец преди Земята да е в обсега на изпращащата станция. Повечето астероиди прекарват по-голямата част от времето си между Марс и Юпитер и често се случва един от тях да пресича планета, където преди това е пресичал само орбита. На Марс има астероидни кратери. Стари, ерозирали, остри, нови, големи, малки, дрипави и гладки. Таун беше в центъра на голям, сравнително скорошен кратер с диаметър 4 мили, огромен, зле от ляд пепелник, изхвърлен върху червеникавия пясък. Бъгитата преминаваха през напукани стъкла, избягвайки от време на време наклонените блокове, бягайки нагоре към щупения ръб. Небес свят на кръв обгръщаше едно малко, блестящо слънце, залязващо точно в зенита. Алф неизбежно се приближаваше. Когато прекосяваха ръба и започваха да се спускат, те се разделяха. Щеше да бъде дълго преследване. Сега е време за съжаление, ако изобщо е имало такова време. Но Картер не беше такъв човек и нямаше от какво да се срамува. Люха Мут трябваше да умре. Имаше толкова, колкото искаше да умре. Картер е озадачен, че смъртта му е предизвикала такава яростна реакция. Възможно ли е всичко това да е било по начина, по който ло е било? Малко вероятно. Ако той остане и обясни, те са го разкъсали на парчета. Тези волпински лица с раздути ноздри и оголени зъби. И сега е преследван от един човек. Но този човек беше братът на Люс. Тук беше джантата, а Алф все още изоставаше. Картер забави темпото, като знаеше, че пътят надолу ще бъде по-неравен тък му прескачаше ръба, когато една скала на 10 ярда избухна в бял огън. Алф имаше сигнален пистолет. Картер просто се спря да се измъкне от количката, за да се скрие в скалите. Количката се наклони надолу и, независимо дали ви харесва или не, Картер трябваше да забрави ужаса си, за да държи превозното средство изправено. Отломките около ръба на кратерите го забавиха още повече. Картер наклони количката за най-близкото издигане на наклонения пясък. Когато стигна до него, Алф мина през ръба на четвърт миля зад него. Силуетът му се поколеба, там на фона на кървавото небе и избухна друга светкавица, ослепяваща ярко и ужасяващо близо. После Картер беше на прав път, търкаляйки се по наклонения пясък до съвършено равен хоризонт. По радиото казаха, ще бъде дълго Джак. Картер се опита да предаде. Точно така. Колко факли ти останаха? Не се тревожи за това. Няма. Не и по начина, по който ги изхвърляш. Алф не отговори. Картер оставя радио групата отворена, знаейки, че в крайна сметка Алф трябва да говори с човека, който трябва да убие. Кратерът, който беше дом, беше изоставен и изчезнал. Безкрайна плоска пустиня се издигаше пред бъгитата, течеше под големите колела и оставаше назад. Нежните дюни на полумесеца моделираха пясъка, но те не бяха бариера за бъги. Някога е имало марсиански кладенец тя стоеше съвсем сама на пясъка за калена цилиндрична стена, висока 7 фута и с обиколка 10, направена от изрязани диамантени блокове. Кладенците и наклоненият сценарий, написан дълбоко в техните блокове за посвещение, бяха отговорни за присъствието на градовете на Марс, тъй като единственият марсианец, открит някога, мумия, мъртва от векове, е експлодирала при първия контакт с вода, се е смятало, че кладенците са крематориуми но не беше сигурно. Нищо не е сигурно за Марс. Радиото запази зловещо мълчание. Часовете минаваха, слънцето се плъзгаше към тъмно-червения хоризонт. А Алф все още не говореше. Сякаш Алф беше казал всичко, което имаше да каже на Джак Картер. И това беше грешно. Алф трябваше да се оправдае. Картер въздъхна и се предаде. Не можеш да ме хванеш, Алф. Не, но мога да остана зад теб толкова дълго, Колкото е необходимо. Можеш да останеш зад мен само 24 часа. Имаш 48 часа въздух. Не вярвам, че ще се самоубиеш, само за да убиеш мен. Не разчитай на това, но няма да ми се наложи. Утре по обяд ще ме преследваш. Трябва да дишаш точно като мен. Виж това, казва Картер. Нула танкът, опрян до коляното му, беше празен. Той я е преобърна и я е видя как се търкаля. Имах още един танк, казва той. Той се усмихна с облегчение, когато се освободи от тази съкрушителна тежест. Мога да живея 4 часа по-дълго от теб. Искаш ли да се върнеш, Алф? Не. Не си струва, Алф. Той беше просто педал. Това означава ли, че трябва да умре? Има, ако кучият син ми предложи. Може би и ти си малко по този начин. Не. Ило не беше педал, докато не дойде тук. Трябваше да изпратят на половина мъже, на половина жени Амин! Знаете ли, на много хора им прилуша от хомосексуалистите. Аз го правя и боли да гледам как това се случва на лу. Но има само един тип, който отива да ги търси, за да може да ги набие. Картер се намръщи. Латенти. Хора, които си мислят, че могат да станат обратни, ако им дадеш възможност. Не могат да търпят педали наоколо, защото педалите са изкушение. Ти просто ми връщаш комплиментите. Може би, както и да е, градът има достатъчно проблеми, без да се случват такива неща. Целият проект можеше да бъде разрушен от някой като брат ти. Колко зле се нуждаем от убийци? Доста зле, този път изведнъж. Картер разбра, че сега е негов адвокат. Ако успее да убеди Алф, че не трябва да бъде екзекутиран, може да убеди и останалите. Ако той не може, тогава той трябва да унищожи балона или да умре. Той продължи да говори толкова убедително, колкото знаеше. Виждате ли, Алф, градът има две цели. Единият е да разберем дали можем да живеем в среда, толкова враждебна като тази. Другият е да се свържем с марсианците. Сега сме само 15 в града, 12, 13, когато се върна, 14, ако и двамата го направим. Добре, всеки от нас е повече или по-малко необходим за функционирането на града. Те са необходими и в двете сфери. Аз съм екологът Алф. Не само трябва да предпазя града от смърт, от някакъв дисбаланс, но и трябва да разбера как живеят марсианците, с какво живеят, как марсианските форми на живот зависят една от друга. Виждаш ли? Разбира се. Амилу, беше ли необходим? Можем да се справим и без него той беше човекът от радиото. Поне няколко от нас са достатъчно обучени, за да поемат комуникациите, правиш ме толкова щастлив. Не въжи ли същото и за теб? Картер се замисли бързо. Да, Гондот, в частност, би могъл да поддържа животоподдържащата система на града с малко помощ. Но не с марсианската екология. Няма. Няма никаква марсианска екология. Джак, някой намирал ли е живот на Марс, освен тази мумия с формата на човек. Не може да си еколог без да правиш изводи. Няма какво да разследваш. За какво си ми тогава? Картер продължи да говори. Той все още спореше, докато слънцето падаше в морето от пясък и тъмнината се затваряше с едно штракване. Но сега знаеше, че няма смисъл. Умът на Алф беше затворен. До заля слънце балонът се стегна и измъченият писък на идващия дишащ въздух Себе превърнал в уморена въздишка. Лейтенант майор Шут разкопча скобите на раменете си и вдигна шлема си, готов да го забие бързо, ако въздухът е твърде разреден. Не беше. Той свали шлема и даде знак на хората, които го гледаха. Ритуал. Тези дози на мъже знаеха, че въздухът ще бъде безопасен. Но там, където хората работеха в космоса, ритуалите бързо се развиха, а най-трудното беше, че отговорникът закрепи шлема си последен, и го пръв. Сега са свалени костюмите. Мъжете се движеха към задълженията си. Някои се отправиха към кухнята, за да изчистят хаоса, предизвикан от вакуума, така че Хърли да може да вечеря. Шут спря Ли и братовчеди, докато минаваше. Ли и може ли за минутка? Разбира се, кмет е Шут, беше кмет на всички Бъбълтаун. Искам вашата помощ като писател, каза Шут. Ще изпратя доста спорен доклад, когато се приближим до земята и искам да ми помогнете да го направя убедителен. Добре, да го видим. Десетте улични лампи се появиха, за да разсеят тъмнината, която бе паднала така внезапно. Шут пое по пътя към сглобяемото си бунгало, отключи сейфа и подаде на братовчедите ръкописа. Братовчедите го направиха. Голям, каза той, може да плати, за да го намали. На всяка цена, ако намерите нещо ненужно, Обзалагам се, че мога. Засмяха се братовчедите. Легна на леглото и започна да чете. Десет минути по-късно той попита, какъв е процентът на хомосексуалистите в флота. Нямам ни най-малка идея. Това не е мощно доказателство. Можете да цитирате Лимерик, за да покажете, че проблемите са пословични. Познавам няколко. Добре. Малко по-късно братовчедите казаха, много училища в Англия са съвместно образователни всяка година все повече, знам. Но настоящият проблем е сред мъжете, които са завършили момчешки училища, когато са били много по-млади, направете това по-ясно. Между другото, беше ли са ученичка в гимназията? Не. Някакви педали. Няколко. Поне по един във всеки клас. Възрастните използват гребла за тези, които подозират. Помогна ли? Не. Разбира се, че не. Добре. Има два вида обстоятелства, при които се наблюдава висока степен на хомосексуалност. И в двата случая имаш три условия. В свободно време, никакви жени и дисциплинарна иерархия. Трябва ви трети пример. Не мога да се сетя за един. Нацистката организация. О! Ще ти дам подробности, братовчедите. Продължаваха да четат. Той завърши доклада и го остави на страна. Това ще предизвика веселат, каза той. Знам, най-лошото в това е заплахата ти да дадеш всичко на вестниците. Ако бях на твое място, щях да забравя това. Ако беше на мое място, нямаше да го направиш, казва Шут. Всеки, който имаше нещо общо с Уаргот, знаеше, че рискува всичко, което се случи. Те предпочетоха да ни оставят да поемем този риск, вместо сами да рискуваме общественото мнение. Има стотици лиги на благоприличието в Съединените щати. Може би хиляди, не знам, но всички те ще се стоварят върху правителството като харпи, ако някой се опита да изпрати смесен екипаж на Марс или някъде другаде в космоса. Единственият начин да накарам правителството да действа е да им дам по-голяма заплаха. Печелиш. Това е по-голяма заплаха. Намери ли нещо друго, което да изрежеш? О, подяволите да. Ще мина през това отново с червен молив. Говорите твърде много и използвате твърде много думи, които са твърде дълги и обобщавате. Ще трябва да дадете подробности или ще загубите въздействие, ще съсипя репутацията си. Не може да се помогне. Трябва да имаме жени на Марс. И то веднага. Руф и Тими се готвят за истинска битка. Руф благодари, че е причинил смъртта на Люс, като го е напуснал. Тими продължава да го дразни с него. Добре, каза Шут. Той се изправи. Той седеше изправен през цялото време на разговора, сякаш седеше с внимание. Багитата още ли са в обхват? Те не могат да ни чуят, но ние можем да ги чуем. Ти ми сработи по радиото. Добре. Ще го държим на него, докато излязат от обхват. Ще вечеряме ли? Фобос се издигна там, където слънцето беше залязло, разпръснато от движещи се точки светлина, като полумесец от бледи звезди тя ставаше все по-ярка, когато изгряваше. Новолуние се превръщаше в полумесец за часове. Тогава беше твърде високо, за да се гледа. Картер трябваше да държи очите си върху триъгълника на пустинята, осветен от фаровете си. Лъчите на фаровете бяха с цвета на земната слънчева светлина, но за Карт, приспособените към Марс, очите превръщаха всичко в синьо. Беше избрал добре пътя си. Пустинята напред беше равна на повече от 700 мили нямаше да има ниски хълмове, които да се издигат внезапно пред него, за да го хванат да скача с джет на слаба лунна светлина или да чака Алф да се спусне върху него. Точка Алф оборот ще дойде по обяд утре и тогава Картер щеше да спечели, защото Алф се връщаше към балона, а Картер отиваше в пустинята. Когато Алф бе на хоризонта, Картер завиваше наляво или надясно, продължаваше един час, и след това следваше курс, успореден на Алф. Той щеше да бъде в полезрението на балона един час по-късно от Алф, с три часа в които да планира. Тогава ще дойде най-трудната част. Със сигурност ще има охрана. Картер ще трябва да атакува покрай пазача, който може да е въоръжен с сигнален пистолет, да разкъса балона и по някакъв начин да конфискува доставката на нула танка. Разкъсването на балона вероятно ще убие всички вътре, но отвън ще има мъже в костюми. Той трябваше да натовари някой от нула танковете на бъгито си и да отвори стоповете на останалите, преди някой да го достигне. Това, което го притесняваше, беше идеята да зареди сигнален пистолет. Но може би просто можеше да се прицели в двуколката и да скочи. Трябва да види. Клепачите му натежаваха, а ръцете му се схванаха. Но той не посмя да забави и той не смееше да спи на няколко пъти се беше замислял да разбие радиото в костюма си. С това нещо постоянно пилкащо, Алф можеше да го намери по всяко време. Но Алф може да го намери така или иначе. Фаровете му бяха винаги зад тях, никога не ги настигаха, никога не отпадаха. Ако някога се изплъзне от погледа на Алф, той ще трябва да си отиде. Но нямаше смисъл Алф да знае това. Още не. Звездите се спускат към черния западен хоризонт. Фобос отново се издигна, този път по-ярко и отново стана твърде висок, за да се гледа. Деймос сега се показа над стабилния блясък на фаровете на Алф. Изведнъж беше ден и имаше тънки черни сенки, сочещи към жълт хоризонт. Звездите все още светеха в червено-черно небе. Отпред имаше кратер, стъклена чиния, поставена в пустинята, не твърде голяма, за да се обикаля. Картер завина ляво бъгито зад него също се наклони. Ако продължаваше да се върти така, Алф нямаше как да не го настигне картер и смукваше вода и хранителен разтвор от зърната на шлема си и се концентрираше върху кормилното управление. Очите му се насълзиха, а устата му принадлежеше на марсианска мумия. Добро утро, каза Алф. Добро утро. Наспали се добре? Не е достатъчно. Спах само 6 часа на парчета притеснявах се, че ще се изключиш и ще ме загубиш. За момент Картер беше на топло и студено. Тогава е разбрал, че Алф го е пробождал. Не е спал повече от Картер. Погледни надясно, каза Алф. От дясната им страна е стената на кратера. И Картер отново погледна, за да бъде сигурен на ръба, имаше силует, сянка във формата на човек на фона на червеното небе. С една ръка балансира нещо високо и тънко марсианец, меко каза Картер. Без да мисли, той обърна количката си, за да се изкачи по стената. Две сигнални ракети избухнаха пред него на една секунда разстояние. И той трескаво натисна штангата на Тулър силно вляво. По дяволите Алф, това беше марсианец. Трябва да тръгнем след него. Силуетът беше изчезнал. Без съмнение марсианецът е бягал за живота си, когато е видял изригванията. Алф не каза нищо. Абсолютно нищо. И Картер яздеше, минавайки покрай кратера, с убийствена ярост в него. Беше 11. Върховете на редица хълмове се издигаха над западния хоризонт. Просто съм любопитен, каза Алф. Но какво щеше да кажеш на този марсианец? Гласът на Картер беше остър и горчив. Има ли значение? Да. Най-доброто, което можеше да направиш, беше да го изплашиш когато се свържем с марсианците, ще го направим точно както го планирахме. Картер стисна зъби. Дори и без инцидента със смъртта на Лю, не можеше да се каже колко време ще отнеме планът за превод. Тя включваше три стъпки – изпращане на снимки на писанията на крематориалните кладенци и други артефакти на Земята, така че компютрите да могат да преведат езика, писане на съобщения на този език, за да напуснат близо до кладенците, където марсианците ще ги намерят. И след това чакане на марсианците да направят ход. Но нямаше причина да вярваме, че надписът на Уелс не е от повече от един език или от един и същ език, който се е променял в продължение на хиляди години. Нямаше причина да се предполага, че марсианците ще се интересуват от странни същества, живеещи в прославен балон, независимо от това дали нашествениците знаят как да пишат. И могат ли марсианците да четат собствените си предци? Идея! Ти си лингвист, казва Картер. Няма отговор. Алф, говорихме дали градът се нуждае от Лу и дали градът се нуждае от мен. Ами ти, без теб никога няма да преведем добре сценария. Съмнявам се в това. Компютрите на Калтех вършат по-голямата част от работата и, както и да, оставих бележки. Но какво от това? Ако продължаваш да ме преследваш, ще ме принудиш да те убия. Може ли градът да си позволи да те загуби? Не можеш да го направиш, но ще ти предложа сделка, ако искаш. Вече е 11. Дай ми два от твоите нула танка и се връщаме в града. Ще спрем на два часа от града, ще оставим бъгито и ще се повозим до края на пътя, завързани във въздушния контейнер. Тогава можеш да се изправиш пред съда. Мислиш ли, че ще ме пуснат? не и след начина, по който отвори балона на излизане. Това беше грешка, Джак. Защо не вземеш един танк? Ако Алф направи това, Картер ще се върне с два свободни часа. Сега знаеше, че ще трябва да разруши балона. Нямаше друг избор. Но Алф ще бъде точно зад него с сигналния пистолет. Няма сделка. Нямаше да се чувствам в безопасност, ако не знаех, че ще останеш без въздух два часа преди да се върнем искаш да се чувствам в безопасност, нали? Беше по-добре по другия начин. Нека Алф се върне след час. Нека Алф бъде в балона, когато Картер се върне, за да го отвори. Картер му отказа, каза Тими. Той се наведе над радиото, държейки слушалките си с две ръце, слушайки с всеки нерв за гласове, които почти бяха умрели в далечината. Той планира нещо, каза неспокойно Гондот. Навални, каза Шут. Той иска да загуби Алф, да се върне в балона и да го разруши. Каква друга надежда има той? Но и той умря, каза Тими. Не е задължително. Ако убие всички ни, ще може да поправи новия рип, докато живее с нулата танка, които ни останаха. Мисля, че той може да поддържа балона в достатъчно добро състояние, за да запази един човек жив. Милорд, какво можем да направим? Спокойно, Тими това е проста математика за. Лейтенант майор Шут беше лесно да запази гласа си лек и не искаше Тими да предизвика паника. Ако Алф се върне по обяд, Картер няма да може да дойде преди обяд утре. В четири ядът ще остане без въздух. Добре, просто дръжте всички в костюми за 4 часа. В уединение той се чудеше дали 12 мъже могат да поправят дори малка дупка, преди да изчерпят бутилирания въздух. Това ще бъде един резервуар на всеки 20 минути, но може би те няма да бъдат тествани. 5 минути от 12, каза Картер. Обърни се, Алф. Ще се прибереш само за 10 минути. Лингвистът се засмя. На четвърт миля зад него синята точка на бъгито му не помръдна. Не можеш да се бориш с математиката, Алф. Обърни се. Твърде късно. След 5 минути ще бъде... Започнах това пътуване с нула танка трябваше да се обърна преди два часа, Картер трябваше да намокри устните си от водното зърно, преди да отговори. Лъжеш? Ще спреш ли да ми досаждаш? Престани! Алф се засмя. Гледай ме как се обръщам. Количката му се включи. Беше пладне и гонитбата нямаше да свърши. На 25 мили в час, два марс багита на четвърт миля, един от друг, се движеха спокойно през оранжевата пустиня химически петна от зелено се издигаха напред и падаха назад. Дюните на полумесеца се носеха като вълни по океана. Призрачната пътека на метеорит докосна северния хоризонт в миг бял проблясък. Хълмовете сега бяха по-високи гърбици от гладки скали като животни, спящи отвъд хоризонта. Слънцето гореше малко и ярко в небе, почервеняло от азотен диоксид, а близо до хоризонта почерняло от тънкоста си до цвета на кърваво индийско мастило. Наистина ли гонитбата започна по обяд? Точно на обяд, но сега беше 12 и половина и той беше сигурен, че е твърде късно. Алф се обрече на гибел за Картер, но не би го направил. Великите умове мислят еднакво, каза той пред радиото. Наистина ли? Алф. Том каза, че не би могъл да го е грижа по-малко. Взе още един танк. Точно като мен, не съм Джак. Трябва да имаш. Ако има едно нещо, в което съм сигурен в живота, то е, че не си от хората, които се самоубиват. Добре, Алф, напускам. Да се връщаме. Нека не. Имаме три часа да преследваме този марсианец. Зад количката му избухна сигнал на ракета. Картер въздъхна раздразнено. В два оклок двете бъгита ще се върнат в Бъбълтаун, където Картер вероятно ще бъде екзекутиран но да предположим, че се върна сега, това е лесно. Алф ще ме застреля с сигналния пистолет. Може да пропусне. Ако му позволя да избере моя курс, със сигурност ще умра. Картер се потеше и проклинаше, но не можеше да го направи. Не е могъл умишлено да се превърне в елфов пистолет. В два часа на хоризонта се появи основата на стрелбището. Хълмовете бяха невероятно чисти, почти толкова ясни, колкото биха били на луната но те бяха ужасно закалени и морето от пясък се плискаше около тях, сякаш нетърпеливо да ги довърши, да ги повлече надолу. Картер тръгна с очи, обърнати назад. Стрелките на часовника му се движеха минута по минута, а Картер гледаше невярващо, как превозното средство на Алф продължава да го следва. Когато времето наближи и достигна два и половина, неверието на карите избледня. Вече нямаше значение колко кислород има Алф. Те бяха преминали точката на текучество на карт. Ти ме уби, каза той. Няма отговор. Убих лов и умручен бой. Това, което ми причини, е много по-лошо. Убиваш ме с бавни мъчения. Ти си демон, алф и умручен бой с лелите ми лилава звездичка. Ударил си в гърлото и си го гледал как се дави в собствената си кръв. Не ми казвай, че не си знаел какво правиш. Всички в града знаят, че владееш карате, Умря за минути. Трябва ми цял ден. Не ти ли харесва това? Обърни се и ми дай пистолета. Бихме могли да се върнем в кратера на време, за да търсим марсианеца. Затова дойдох на Марс. Да науча какво има тук. Ти също, Алф. Хайде, да се връщаме. Първо ти, но не можа. Не би могъл. Карате може да победи всяко оръжие, освен Култърстъв, а Картер също е тренирал Култърстъв. Но той не може да зареди сигнален пистолет. Дори и Алф да е искал да се върне. А Алф не го направи. Леко хленчене вибрираше през балона. Пясъчната буря беше в разгара на яроста си, което я правеше толкова опасна, колкото разерена гасеница. В най-лошия случай това е раздразнение. Пискливото едва доловимо хленчене можеше да се отрази на нервите, а тъмнината изискваше улични лампи. Утре балонът ще бъде покрит с една десета от инч дълбочина в Фина, суха от луната Тиня. Вътре в балона би било по-тъмно от нощта, докато някой не издуха Тинята с нула танк. Бурята беше депресираща. Тук на Марс беше лейтенант, майор Шут, момче герой, изправен пред ужасяващи опасности на границите на човешките открития. Пясъчна буря, която не би навредила на дете никой тук не се изправи пред нито една опасност, която той не беше донесъл със себе си. Завинаги ли ще е така? Мъже пропътували огромни разстояния, за да се изправят срещу себе си. Почти нищо не е направено от обяд на сам. Шут се беше отказал от това. На купчина от стени седеше Тими, практически около бъги пикап, радио, заобиколен от своя страна от населението на мехурчета. Тими се изправи, когато Шът се приближи към групата. Те са си отишли, обяви той, звучайки много уморен. Той изключи радиото. Мъжете се спогледаха и някои станаха на крака. Тим, как ги изгуби? Тим ми го забеляза. Те са твърде далеч кмете. Никога ли не са се обръщали? Никога не са го правили. Те просто продължаваха да отиват в пустинята. Алф сигурно е полудял. Не си струва да умреш за тях. Шут мислеше, но някога беше. Картер беше един от най-добрите. Корав, безстрашен, умен, ентусиазиран. Шут го наблюдаваше как се влушава под скуката и близките помещения на кораба. Изглеждаше, че се е възстановил, когато стигнаха до Марс, когато всички изведнъж имаха работа за вършене. След това вчера траур убийство. Алф. Беше трудно да загубя Алф. Лу беше малка загуба, но Алф... Братовчедите застанаха до него свърших си работата с червения молив. Благодаря, Ли. Сега трябва да го направя отново. Не го прави отново. Напиши допълнение. Вижте как и защо са загинали трима души, тогава можеш да кажеш. Нали ти казах? Така ли мислиш? Моята професионална преценка. Кога ще е погребението? В други ден. Това е неделя. Реших, че ще е подходящо. Можете да кажете и трите услуги наведнъж точно на време, за всички Бъбълтаун, Джак Картер и Алф Хамерс бяха мъртви. Но все още дишаха, към тях се приближиха планините. Единствените неподвижни точки в океан от пясък. Алф вече беше по-близо, на по-малко от 400 метра зад него. В 5 часа Картер достигна подножието на планината. Бяха твърде високи, за да се качат на самолета. Можеше да види места, където би могъл да приземи бъгито докато помпата напълни резервуара за още един скок? Но за какво? По-добре да изчакаме Алф. Изведнъж Картер разбра, че това е единственото нещо, което Алф иска. Да се търкаля в каретата си. Да наблюдава лицето на Картер, докато се увери, че Картер знае точно какво предстои. И след това да взривим Картер в пламъци от 10 крачки и да гледаме как ярък Магнезиев окислител изгаря костюма кожата и жизнените му показатели. Хълмовете бяха ниски и плитки. Дори от метри разстояние, той би могъл да наблюдава гладкия хълбок на спящ звяр, само че този звяр не дишаше. Картер си пое дълбоко дъх, като забеляза колко застоял е станал въздухът въпреки пречиствателя и включи струята с гъстен въздух. Въздухът на Марс е ужасно тънък, но може да бъде компресиран. И ракета ще работи навсякъде, дори ракета с гастен въздух. Картер се наведе колкото се може по-назад в кабината, за да компенсира загубата на тегло в нулата танка зад него, за да работи възможно най-малко на жироскопи, предназначени да се въртят само в спешни случаи. Той се изправи бързо и наклони каруцата, за да я накара да се пързаля по 30 градусовия склон на хълма. Имаше плоски места по склона, но не много. Той трябва да достигне до първия лесно. Проблясък избухна в очите му. Картер стисна зъби и се пребори с желанието да погледне назад. Той обърна бъгито назад, за да го забави. Налягането на самолета падаше. Той се спусна като перо на 200 фута над пустинята. Когато изключил самолета, чул как жироскопите пищят. Изключил е стабилизатора и ги е оставил да избягат. Сега имаше само шум от компресора, вибриращ през костюма му. Алф беше излязъл от каретата си, Стоеше в подножието на планините и гледаше нагоре. «Хайде!» каза Картер. «Какво чакаш?» «Върви, ако искаш!» «Какво има?» «Да не са ти развалени жироскопите!» «Мозъкът ти е оплескан, Картер!» «Отиди там, Алф!» Вдигна едната си ръка сковано. Ръката показа пламък и Картер инстинктивно се наведе. Компресорът почти беше спрял, което означаваше, че резервуарът беше почти пълен но Картер би бил глупак да излети, преди да се напълни напълно. Получавате най-голямото ускорение от въздушна струя през първите секунди на полета. През останалата част от полета имаш достатъчно налягане, за да продължиш. Но Алф се качваше в количката си. Сега бъгито се издигаше. Картер обърна самолета си и се качи. Той се спусна силно, висок 300 фута и едва тогава се осмели да погледне надолу чу как Алф се смее и видя, че Алф все още е в подножието на планината. Това беше блъв, но защо Алф не тръгна след него? Третият скок го отведе на върха. Първото спускане беше първото, което той направи, и това почти го уби. Трябваше да намали налягането в резервуара. Той изчака, докато ръцете му спряха да треперят, след което продължи останалата част от пътя на колелата. Нямаше и следа от Алф, когато стигна до подножието на планината и тръгна към пустинята. Слънцето вече беше на път да залезе. Бледи синкави звезди в червено-черно небе очертаваха жълтите хълмове зад него. Все още няма следа от Алф. Алф заговори в ухото му, нежно, почти любезно. Трябва да се върнеш, Джак. Не задържай дъха си, по-скоро не трябва. Ето защо ви казвам това. Погледни си часовника, беше около 6 и половина. Погледна ли? Преброй ги. Започнах с 4 часа въздух. Ти започна с 52. Това ни даде 96 дишащи часа между нас. Заедно прекарахме 61 часа. Остават ни 35. Спрях да се движа преди час. От там, където съм, е почти 30 часа обратно до базата. По някое време през следващите 2 часа и половина, трябва да ми вземеш въздуха и да ме спреш да дишам. Или трябва да направя същото за теб? Имаше смисъл. Накрая всичко придоби смисъл. Алф, слушаш ли ме? Слушай, каза Картер и отвори радиопанела си и, движейки се чрез докосване, намери жица, която се намираше отдавна. Той я е дръпна. Радиото извъня оглушително, след което спря. Чули това, Алф? Току-що се изпуснах. Сега не можеш да ме намериш, дори и да искаш, нямаше да го приема по друг начин, тогава Картер осъзна какво е направил. Вече нямаше никаква възможност Алф да го намери. След всички мили и часове на преследване, сега Картер преследваше Алф. Всичко, което Алф трябваше да направи, беше да чака. Мракът се спусна над запада като тежка завеса. Картер тръгна на юг и веднага тръгна. Ще му отнеме час или повече да прекоси стрелбището той трябва да прескочи до върха само с фаровете си, за да го води. Моторът му не би го отвел нагоре по такъв склон. Той може да използва колелата, които се спускат надолу, с късмет, но ще трябва да го направи в пълна тъмнина. Деймос нямаше да възкръсне. Фобос не беше достатъчно умен, за да помогне. Всичко вървеше точно така, както Алф бе планирал. Чейс Картер на стрелбището. Ако нападне там, вземете танковете си, и се приберете от дома. Ако успее, покажи му защо трябва да се върне. Време е за да се върне в мрака. Ако по някакво чудо той го прави този път, добре, винаги има сигнален пистолет. Картер можеше да му даде само една изненада. Той щеше да пресече 6 мили на юг от мястото, където го очакваха, и да се приближи до Алф, бъги от юго-исток. Или и Алф очакваше това, нямаше значение. Картер беше отвъд свободната воля. Първият скок беше като скачане с завързани очи от въздушен шлюз на кораб. Той насочи фаровете право надолу и докато се качваше, видя как кръгът от светлина се разширява и намалява. Обърна се на изток. Първо изобщо не помръдваше. След това наклонът се плъзна към него твърде бързо. Той се обърна. Нищо не се случи. Натискът под него бавно отмираше, но той умираше, а наклонът беше колебливо размазване, заобиколено от мрак. Появи се и засни се бързо. Приземяването го разтърси от опашната кост до черепа. Той се държеше вцепенен, чакайки количката да се преобърне от край до край надолу по хълма. Но въпреки, че бъгито беше наклонено под ужасяващ тъгъл, то остана. Картер се отпусна и зарови шлема си в ръцете си. Две огромни висящи сълзи, подути до пинбол при ниската гравитация, паднаха върху лицевата му плоча и се разпространиха. За първи път съжаляваше за всичко. Убийството на Лу, когато ритник в капачката на коляното, щеше да го извади от строя и да го научи на постоянен, запомнящ се урок. Да вземе бъгито, вместо да се предаде на съд. Шофиране през балона и прави всеки човек на Марс негов смъртен враг. Мотаяйки се наоколо, за да наблюдава какво ще се случи, когато, може би, той би могъл да избяга отвъд хоризонта, преди Алф да излезе от шлюза на автомобила. Стисна юмруци и ги притисна към лицевата си повърхност, спомняйки си как се държеше леко, докато седеше и гледаше как бъгито Алф се търкаля в ключалката. Време е да тръгваме. Картер се приготви за още един скок. Това би било ужасно. Той ще излети с бъгито с 30 градуса назад. Чакай малко имаше нещо сбъркано в тази картина на Алф Бъги, докато се търкаляше към ключалката, заобиколена от тичащи мъже. Определено нещо не е наред. Но какво? Ще дойде при него. Той стисна гъста на джета и се приготви с другата си ръка да обърне жироскопа в момента, в който излетя. Алф беше планирал всичко много внимателно. Как се е измъкнал с един нула танк твърде малко? И ако наистина е планирал всичко, как Алф е очаквал да получи танкове на Картер, ако Картер катастрофира. Да предположим, че Картер катастрофира с бъгито си в хълм, точно сега, на втория си скок. Откъде Алф ще знае? Не искаше, докато не се появи девети оклок, а Картер не се появи. Тогава разбра, че Картер е катастрофирал някъде. Но ще бъде твърде късно. Освен ако Алф не е излагал. Това беше, това беше, което не беше наред с снимката му на Алф в шлюза на колата. Поставете един нула танк във въздушния контейнер и той ще се откроява като възпалено палец. Напълнете контейнера за въздух и след това извадете един резервуар и дупката в шестоъгълния масив ще се покаже като сами Дейвис младши във футболния отбор на Берлин нацисти. Нямаше такава дупка. Нека Картер се разбие сега и Алф ще го знае с 4 часа, в които да търси бъгито си. Картер завъртя фаровете си в нормална позиция, след което премести бъгито назад в мъртъв бавен полукръг. Бъгито се поклати, но не падна. Сега той може да се движи надолу зад фаровете си. 9. Ако Картер е грешал, значи е мъртъв. Дори сега Алф можеше да разкопчава шлема си, с празни очи, от отчаяние, все още чудейки се къде е отишъл Картер. Но ако е бил прав, Алф кимаше на себе си, не се усмихваше, просто потвърждаваше предположението си. Сега той се чудеше дали да изчака още 5 минути, за да не закъснее Картер или да започне да търси още сега. Картер седеше в тъмната си кабина, в подножието на черните планини, с лявата си ръка, стиснала гаечен ключ, а очите му бяха приковани към светещата игла на търсача на посоки. Гаечният ключ беше най-тежкият в котията му с инструменти не е намерил нищо по-остро от отвертка, а това не е пробило тъканта на костюма. Иглата сочеше право към Алф. И не помръдваше. Алф реши да почака. Колко дълго ще чака? Картер се хвана да шепне, но не силно. Мърдай, идиот. Трябва да претърсиш и двете страни. От двете страни и от върха. Мърдай. Мърдай. О, богове. Да не би да е изключил радиото си? Да, превключвателят беше изключен. Мърдай. Иглата помръдна. То потрепери веднъж, безкрайно малко, и беше тихо. Беше тихо дълго време, 7 или 8 минути. След това се завъртя в обратната посока. Алф е търсил от грешната страна на хълмовете. И тогава Картер видя грешката в собствения си план. Сега Алф трябва да приеме, че е мъртъв. И ако той, Картер, е бил мъртъв, тогава не е използвал въздух. Алф имаше два допълнителни часа, но си мислеше, че има четири. Иглата потрепна и се премести на голямо разстояние. Картер въздъхна и затвори очи. Алф идваше. Той разумно береше от да претърси първо тази страна, защото ако Картер беше от тази страна мъртъв, тогава Алф щеше да трябва да пресече отново стрелбището, за да се върне от дома. Туич! Туич! Той трябва да е върха. След това дългото Бавно, стабилно движение надолу. Фарове. Много слабо, на север. Алф ще тръгне ли на север? Зави на юг. Перфектно. Фаровете станаха по-ярки и Картер чакаше, с бъгито си, заровено до предното стъкло, в пясъка в основата на стрелбището. Алф все още държеше сигналния пистолет. Въпреки цялата си увереност, че Картер е мъртъв, той вероятно е яздил с пистолет в ръка но той използваше фаровете си и се движеше бавно, може би 15 мили в час. Щеше да мине 20 метра на запад. Картер стисна гаечния ключ. Ето го идва. Имаше светлина в очите му. Не ме виждаш. И тогава нямаше. Картер изкочи от каруцата и се спусна по пясъка. Фаровете се отдалечиха и Картер беше след тях, подскачайки като лунен скок, и двата крака се бутаха едновременно в пясъка, Втората прекарана в летене, краката опънати и краката се протягаха напред за приземяването и още един скок. Един последен огромен скок на Кенгуро и той беше на нула танковете, падайки на колене и предмишници с високо вдигнати крака. Така че металът да не дрънчи. Едната ръка не се приземи върху нищо, където липсваха празни нула танка. Тялото му се опита да се изтърколи на пясъка. Не би го позволил. Прозрачният балон на шлема на Алф беше пред него. Главата вътре се движеше напред-назад, като обхождаше триъгълника, създаден от фаровете. Картер пристъпи напред. Той се изправи над главата на Алф, вдигна гаечния ключ високо и го свали с цялата си сила. Пукнатините са се появили в пластмасата. Алф вдигна поглед с широко отворени очи и уста, удивлението му не бе породено от гняв или ужас. Картер отново свали тежеста. Имаше повече пукнатини, по-дълги пукнатини. Алф потрепери и най-накрая извади сигналния пистолет. Мускулите на Картер замръзнаха за миг, докато той погледна фацката му уста. След това той удари за това, което знаеше, че трябва да бъде за последен път. Гаечният ключ е разбил прозрачна пластмаса, скалп и череп. Картер коленичи на нула танковете за момент, гледайки неприятното нещо, което направи. После вдигна тялото за раменете, преобърна го и се качи в кабината, за да спре каруцата. Отнема няколко минути да намери собственото си бъги, където го зарови в пясъка. Отнеми повече време да го открия. Това беше добре. Имаше достатъчно време. Ако пресече стрелбището с 12.30, ще стигне до Бъбълтаун с последния си дъх. Ще има малко място за финес. От друга страна, щеше да пристигне час преди зазоряване. Никога не са го виждали те щяха да спрат да го очакват или Алф утре по обяд, дори ако не знаеха, че Алф е отказал да се върне. Балонът ще бъде празен преди някой да може да влезе в костюм. По-късно той може да поправи и запълни балона. След месец земята щеше да чуе за бедствието, как метеорит се е приземил въгъла на купола, как Джон Картер е бил навън по това време единственият мъж в костюм. Те ще го отведат от дома и той може да прекара остатъка от живота си, опитвайки се да забрави. Той знаеше кои танкове са му празни. Като всеки човек в града, той имаше свой собствен метод за подреждането им във въздушния контейнер. Заряза шест и спря. Срамота е да изхвърляме празните места. Танковете бяха трудни за подмяна. Той не знаеше схемата на Алф. Той трябва да тества Алф и спразвания индивидуално. Алф вече беше изхвърлил няколко. За да оставите място за каруци танкове, един по един картер завъртя клапана на всеки резервуар. Ако изсъска, го слага в собственото си кошче за въздух. Ако не е, го е изпуснал. Един от тях изсъска. Само един. Пет-нула танка. Той не би могъл да направи 30-часово пътуване с 5 нула танка. Някъде Алф беше оставил три-нула танка, където можеше да ги намери отново. Само на слаба надежда в случай, че нещо ужасно се обърка за Алф и Картер за си бъги, Картер все още няма да се прибера в къщи жив. Алф трябва да е оставил резервуарите, където лесно може да ги намери. Трябва да ги е оставил някъде наблизо, защото никога не е бил извън полезрението на Картер, докато Картер не пресече стрелбището. А освен това е имал само един танк, за да стигне до тях. Танковете бяха наблизо и Картер имаше само два часа да ги намери. Всъщност, осъзна той, те трябва да са от другата страна на диапазона. Алф не беше спрял никъде от тази страна, но може да ги е оставил на склона по време на скоковете си на върха. Внезапно безумно бързане, Картер скочи в количката си и я взе. Фаровете показваха напредъка му до върха и нагоре. Първите червени лъчи на слънчевата светлина откриват Ли Казанс и Руф, Долител, вече извън балона. Копаеха гроб братовчедите се окопаха в стоическо мълчание. В смесица от съжаление и отвращение, той понасеше непрестанен натрапчив поток от думи. Първият човек, погребан на друга планета. Мислиш ли, че на Луби му харесало? Не мразеше го. Каза, че не си струва да умреш за него. Искаше да се прибере в къщи. Той също щеше да е на следващия кораб. Пясъкът излезе на насипни, сухи лопати. Беше необходима практика, за да го държи на лопатата тя се опита да тече като вискозна течност. Опитах се да кажа на кмета, че е харесал добро погребение. Кметът не послуша. Той каза, че марсианците може и да не. Хей! Очите на братовчедите се надигнаха и движението ги улови, постоянно движещо се петно върху стената на кратера. Марсианец беше първата му мисъл. Какво друго може да се движи там? И тогава видя, че е бъги. Зали братовчеди това беше като труп, който излиза от гроба. Каруцата се движеше като сляпо нещо по наклонените блокове от старо стъкло, докосваше плъха на пясъка в дъното на кратера, докато стоеше неподвижно. С крайчеца на окото си видя лопатата на долител да лети широко, докато долител тичаше към балона. Бъгито само пасеше пясъка, след което започна да се катери отново в кратера. Парализата на братовчедите го напуснала и той побягнал към градовете, останали с бъги. Призракът се движеше с половин скорост хванал го е на миля отвъд ръба на кратера. Картер беше в пилотската кабина. Шлемът му беше в скута му, стиснат в твърда смъртоносна хватка. Братовчедите докладваха. Той трябва да е насочил количката по посока на търсача си, когато е почувствал, че въздухът му се движи. Той е един от тях, допълни той, като се позова на второто си попълнение. Той направи толкова много. Той върна количката – Малко след зазоряване, малка двунога форма се появи около един хълм на изток. Той отиде директно до разпънатото тяло на Алф Хамут, вдигна крак в двете си деликатни ръце и започна да влачи трупа през пясъка, приличайки на мравка, дърпаща тежка труха хляб. През 20-те минути, които му трябваха, за да стигне до Алф Бъги, фигурата никога не спря да си почине. Изпускайки наградата си, марсианецът се изкачи на купчината празни нула танка и наднича във въздушния контейнер, след това надолу към тялото. Но нямаше начин толкова малко слабо същество да вдигне такава маса. Марсианецът сякаш си спомняше нещо. Разбърка нула и пропълзя под корема на Бъгис. Минути по-късно излезе, влачейки дълга нейлонова линия. Завърза всеки край на линията за един от глезените на Алф, след което пусна примката над копчето за закрепване на ремаркето на Бъгис. За известно време фигурата стоеше неподвижна над щупения шлем на Алф, размишлявайки върху работата си. Главата на Алф можеше да понесе бой, яздейки по този начин. Но като екземпляр главата на Алф беше безполезна. Навсякъде, където газът азотен диоксид е докосвал влага, се е образувала червена димяща азотна киселина останалата част от тялото е суха и твърда, доста добре запазена. Фигурата се качи в бъгито. Малко ровичкане, изненадващо малко, и бъгито се търкаляше. На 20 метра тя спря с един шут. Марсианецът излезе и се върна. Той коленичи до трите нула танка, които бяха завързани под бъгито с заетата нейлонова линия и отвори стоповете на всеки от тях на свой ред. Тя отскочи обратно в ужасена бързина когато отровният газ започна да съска. Минути по-късно бъгито се движеше на юг. Нула танковете съскаха за известно време, след което замълчаха. Човекът мозайката, трансплантационната технология, през 200 години на развитие, сама се разви и сама си създаде проблеми. Коланът избегна най-драстичните социални ефекти. Земята не. Ел не. През 1900 година. Карл Ландштайнер класифицира човешката кръв в 4 типа А, в А в и 0, според несъвместимостите. За първи път стана възможно да се направи преливане на шокиран пациент с някаква надежда, че това няма да го убие. Движението за премахване на смъртното наказание едва започваше и вече беше обречено. В 83-Уагн 7 е неговият телефонен номер, номера на шофьорската му книжка и номера на социалната му осигуровка както и номера на картата му за военна служба и медицинското му досие. Две от тях бяха отменени, а другите бяха престанали да имат значение с изключение на медицинското му досие. Името му е Лоран Луис Нолс. Щеше да умре. Процесът беше след един ден, но присъдата беше не по-малко сигурна за това. Лу беше виновен. Ако някой се съмняваше в това, преследването имаше неопровержими доказателства. Утре на 18 лу ще бъде осъден на смърт. Брокстън ще обжалва делото на едно или друго основание. Жалбата ще бъде отхвърлена. Килията беше удобна, малка и подплатена. Това не беше обида за здравия разум на затворниците, макар че лудостта вече не беше извинение за нарушаване на закона. Три от стените бяха просто решетки. Четвъртата стена външната стена, беше подплатена с цимент и боядисана в спокоен зелен нюанс но решетките, които го отделяха от коридора и от мрачния старец от ляво и от големия, идиотски изглеждащ тинейджър, от дясно решетките бяха дебели 4 инча и на 8 инча една от друга, подплатени с силиконова пластмаса. За четвърти път този ден Лю взе стисната шепа пластмаса и се опита да я откъсне. Чувстваше се като гумена възглавница от гъба, с твърда сърцевина, с дебелината на молив и нямаше да се разкъса. Когато я пусна, тя се превърна в перфектен цилиндър. Не е честно, каза той. Тинейджерът не помръдна. През всичките 10 часа, през които Лу беше в килията си, детето седеше на ръба на леглото си с меката си черна коса, падаща в очите му, а петте му сенки постепенно потъмняваха. Той движеше дългите си космати ръце само по време на хранене, а останалата част от него изобщо не. Старецът вдигна поглед към звука на гласа на Лус. Говореше с горчив сарказъм. Натопил си ме? Не аз. Ти поне си честен. С какво се занимаваш? Лу му е казал. Не можеше да скрие на ранената невинност от гласа си. Старецът гледаше на смешливо и кимаше, сякаш очакваше точно това. Глупост. Глупостта винаги е била углавно престъпление. Ако трябваше да те екзекутират, защо не за нещо важно? Виждаш ли детето от другата страна? Разбира се, казало, без да поглежда. Той е организатор на орган. Лу се ти как шокът замръзва в лицето му. Той се приготви за още един поглед към следващата клетка и всеки нерв тялото му подскочи. Детето го гледаше. С мрачните си тъмни очи, едва забележими под косата му. Той смяташе Лу за месар, който може да сметне за лошо остаряло говеждо месо. Лу се приближи до решетките между килията си и стареца. Гласът му беше дрезга в шепот. Колко души е убил? Никакви. Той беше човекът, който грабна. Намерил е някой сам през нощта, опоил го е и го е закарал у дома при доктора, който ръководи пръстена. Докторът уби всички. Ако Бърнит донесе мъртъв донор, докторът щеше да го ударе. Старецът седеше слу почти точно зад него. Беше се завъртял, за да говори с Лу, но сега изглеждаше, че губи интерес. Ръцете му Скрити от Лу за косния му гръб, бяха в постоянно нервно движение. Колко души е откраднал? Четири. После го хванаха. Не е много умен, Бърни. Какво направи, за да те сложат тук? Старецът не отговори. Той напълно пренебрегнало. Лу. Раменете му потрепнаха, докато движеше ръцете си. Лу сви рамене и се отпусна обратно в леглото си. Беше 19 часа в четвъртък вечер. Пръстенът включваше трима грабители. Бърни още не е бил съден. Друг беше мъртъв. Той беше избягал през ръба на един пешеходец, когато усети, че куршумът на милосърдието влиза в ръката му. Третият е бил докаран в болницата до съда. Официално все още е жив. Той бил осъден, обжалването му било отхвърлено, но все още бил жив, когато го преместили другиран в операционната. Стажантите го вдигнаха от масата и вкараха му от за да може да диша, когато го пуснаха в замразяваща течност. Спуснаха го без пръски, а когато температурата на тялото му спадна, пуснаха нещо друго в вените му. Около половин литър. Температурата му спадна към замръзване, ударите на сърцето му бяха все по-раздалечени. Накрая сърцето му спря, но можеше да започне отново. Мъжете бяха помилвани в този момент. Официално организаторът беше още жив. Докторът беше линия от машини с конвейер на лента, минаваща през тях. Когато телесната температура на орган глегерите достигне определена точка, коланът започва. Първата машина направи серия от разрези в гърдите му. Умело и механично лекарят извърши кардиектомия. Организаторът официално е мъртъв. Сърцето му веднага отиде в склада. Кожата му го следваше по-голямата част от нея на едно парче, цялата все още жива. Докторът го раздели с изключителна грижа, като разглобяваше гъвкав, крехък, изключително сложен пъзел. Мозъкът е изгорял, а пепелта е запазена за погребване в урна. Но останалата част от тялото, в плочи и малки петна, тънки като пергамент слоеве и дължини на тръби, отива на съхранение в болничните банки за органи. Всяко едно от тези устройства може да бъде опаковано в куфърт за пътуване, и да бъде транспортирано до всяка точка на света за не повече от час. Ако шансовете се щупят правилно, ако правилните хора се разболеят в точното време, организаторът може да спаси повече животи, отколкото е отнел. Което беше целият смисъл. Лежейки по гръб, взирайки се в телевизора на тавана, Луис веднъж започна да трепери. Той не беше имал енергията да сложи звуковата тапа в ухото си и мълчаливото движение на анимационните фигури. Изведнъж стана ужасно. Той се отдръпна и това също не помогна. Малко по малко го разглобяваха и го прибираха. Никога не е виждал банка за съхранение на органи, но чичо му притежава месарница. Хей, той изкръщя. Очите на децата се появиха, единствената жива част от него. Старецът се обърна за да погледне през Рамо. В края на коридора пазачът погледна нагоре веднъж, след което се върне към четенето. Страхът беше в корема на Люс. Той удари в гърлото му. Как издържаш? Очите на децата паднаха на пода. Старецът казал, какво да търпя? Не знаеш ли какво ще ни направят? Не и за мен. Няма да ме разкъсат като прасе. В един момент Лу се озова в баровете. Защо не? Гласът на стареца стана много нисък. Защото има бомба там, където беше дясната ми бедрена кост. Ще се взривя каквото намерят, никога няма да го използват. Надеждата, която старецът бе събудил, се отмива, оставяйки горчивина. И ядки. Как можа да си сложиш бомба в крака? Извадете коста, пробийте дупка по дължина през нея, изградете бомбата в дупката, извадете целият органичен материал от коста, за да не изгние, поставете коста обратно. Разбира се, броят на червените кръвни отца намалява след това това, което исках да те попитам. Искаш ли да се присъединиш? Да се присъединя? Изправете се срещу решетките. Това нещо ще се погрижи и за два мани. Лу се бе изправил срещу противоположния набор от решетки. Изборът е твой, казал старецът. Никога не съм ти казвал за какво съм тук, нали? Аз бях доктора. Бърни ми ги направи. Лу се бе изправил срещу противоположния набор от решетки. Усети, че докосват раменете му и се обърна, за да види как детето се взира в очите му от 2 метра. Органобегачи беше заобиколен от професионални убийци. Знам какво е, продължи старецът. Те не правят това с мен. Е, ако си сигурен, че не искаш чиста смърт, легни зад леглото си. Достатъчно дебела е, леглото беше матрак и набор от пружини, монтирани в циментов блок, който беше неразделна част от циментовия пот. Лу се сви в зародишна позиция с ръце над очите си. Беше сигурен, че не иска да умре сега. Нищо не се случи. След известно време той отвори очи, махна ръцете си и се огледа. Детето го гледаше. За първи път на лицето му бе изписана кисела усмивка. В коридора пазачът, който винаги седеше на стол до изхода, стоеше пред решетките и го гледаше. Изглеждаше загрижен. Лу сети как вълните се надигат във врата носа и ушите му. Старецът си играеше с него. Той се размърда, за да се изправи. И един чук се спусна върху света. Пазачът лежеше разбит в решетките на килията от другата страна на коридора. Дългокосата младеж се надигаше иззад леглото си и клатеше глава. Някой изръмжа. И стенанието се превърна в писък. Въздухът беше пълен с циментов прах. Лустана. Кръвта лежеше като червено масло на всяка повърхност, изправена пред експлозията. Колкото и да се стараеше, но не се стараеше много, Лу не можа да намери друга следа от стареца, освен дупката в стената. Трябва да е стоял, точно, там. Дупката би била достатъчно голяма, за да пропълзи, ако Лу я достигне. Но беше в килията на стареца, Силиконовата пластмасова обвивка на решетките между клетките беше откъсната, оставяйки само дебели като молив дължини от метал.